И остави славата в небето и дойде тук на тая грешна земя, за да избавиш грешниците. И умря на Голгота на кръста, унижаван, бит, разкъсан с най-страшни мъчения заради нашите грехове и за спасяването на мнозина, които ще повярват в теб и ще намерят спасение на душите си и царение на телата си. Ние те молиме да се смириш над тежко болните. Между нас и сестра Елена от Пловдив и те молиме, Господи, както и цари на времето преди 30 и толкова и 6 години Румяна, както и цари Димитър Шишков преди 36 години от рак на стомаха, както и цари сестра Пенка от Ямбол, от тумор главата, Светло от тумор главата и други тежко болни, така и цари Елена, Господи, и цария съвършено, за да се радваме ние, а тя да бъде благословена и здрава за Твоя слава. Молиме Те, Господи, помилвай и благослови и цари. И Теменушка, моля Те, стопи всяка ракова клетка, молиме Те за Виолета Стоянова. Стопи раковите образования на панкреаса, това, което за човека е невъзможно. Ние знаем, че за Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. И цария и нея за слава Твоя и за наша радост. Молим Те и за Мариан от Велико Търново. И цари го, помилвай го, Господи, смири се на тония, които са насилвани от лукавия. Смири се, Господи, над Александра. Смири се, Господи, над Тони. Смири се, Господи, над Розалия и дъщеря й. Господи, помилвай Твоя дом. Моля Те, разкри причината да се очисти дома и да бъде разбързана и освободена, и освободена дъщеря й. Смили се, Господи, на брат Йордан, помилвай го, развържи костите, ставите му. Развържи езика му, Господи, помилвай дъщерите му и съпругата му. Милост, Господи, за всички Твои люди, молиме Те за сестра Ева. И цари лицето й, има подобрение и ние Ти благодарим за това подобрение, но Те молим за пълно изцеление. И цари сестра Йонка, дай съвършено здраве и изцеление. Молиме Те също за сестра Мария, освободи от този бяс, който я атакува, очисти дома й. Молиме Те за малката бойка, за средната бойка, молиме Те за голямата бойка и цария, помилвай я, Господи, за сестра Цецка и цари костите ставите. Молиме Те за Любомила, за пълно освобождение и царение от духа, душата и тялото й. Милост за сестра Мария, пълно и царение, Господи, милост за брат Димчо, съвършено здраве, съвършено и царение. Милост за Гергана и цария и помилвая, Господи, милост за Гергана, която е между нас. Молиме Те за съпруга и молиме Те за детенцето им, Господи, и цари го да бъде съвършено здраво. Благодариме Те, че всички минаха през този коронавирус и сега са изцерени. Милост за всички Твои люди, мини сега от човек на човек, за дома на сестра Виолета, за дома на сестра Цветанка, помилвай ги, благослови ги, спаси ги и цари ги, за дома на брат Кирил Сидеров, за брат Христо и цари го от този дух на привързаност, той и друг път е предлагал да се молиме, да се пази от това прибързване. Моля Те и за Панчо, моля Те да ги благословиш, да ги пазиш, да не говорят от себе си, да не изговорят думи, уж ти си казал, за да не погинат душите им. Но ако чуят глас, да говорят, че са чули глас. Ако виждат видение, да казват какво виждат. Молиме Те, ако има и други, тук между нас, които са имали сънища, видения, откровения. Господи, ето даваме възможност да прославят името Ти, за да бъде за насърчение на Твоя народ. Молиме Те, благослови това събрание. Имаме нужда от Твоето присъствие.
Имаме нужда от Твоето помазание, душе на истината. Смили се сега и помилвай народа си. Милост за Твоите люди, милост за пълно изцерение на тежко болните. Милост, Господи, за ония, които са по болничните легла в момента, за ония, които са по болниците, които са по домовете болни, които са немощни, укрепи силите и немощните, и брат Цецо, и цери го от тая немощ, и цери, Господи, простатата жлеза на него и на Крум, и цери ги и помилвай ги, Господи, тия, които се оперираха, пък сега са по-зле, моля те да ги помилваш, да ги благословиш и да ги цериш. Слава да бъде името ти, помажи и словото, което ще четем, и думите, които ще говорим, и дай ни, Господи, благодат за хваление. Защото хвалението ни, ето ти имаш забележки към нас, чрез пастир Количев в съня, че не пеем както трябва, не пееме като на Бога, пееме неграмотно. Бързаме, всеки мисли, че знае повече от другите. Не се вслушваме един в друг, за да бъде в хармония това наше пеене. Молиме те, помогни ми на мене грешника, да не се отклона нито налево, нито надясно от Божието Слово. Защото ето идват учения, както от изток, така и от запад, които се опитват да изопачат писанието, да ни внесат ново евангелие, специално евангелие. Господи, не приемаме друго евангелие, освен евангелието, което Ти си донесъл тук на тая земя, за да спасиш душите ни, за да изцелиш целата ни и да ни дадеш здраве, сили и вечен живот. Помогни ни да опазим вярата си до край, до последното си издихание. Да не се отклоним, но да призоваваме името Ти, за да присъстваме там, където си Ти, заедно с Твоите свети и Твоите ангели, и да гледаме славата Ти, която Ти беше дадена преди сътворението на Вселената. Господи, помогни ни да устоим до край. Поклон на святото Ти име, Свята Тройце, Отец, Син и Святия Дух. Амин. Може да седнете, а сестра Гергана да каже свидетелството си. Слушайте. Аз си бях записала доста неща, но сега не мога да намеря тази записка. За да не губя повече време, ще говоря просто това, което... С твой думи, кажи какво се случи с теб, с семейството, сега как сте, добре ли? Слава на Бога, аз на три пъти след съм видях нещо, което прилича на коронавирус. Имах такова предчувствие, че може да се заразим и се заразихме, но благодаря за молитвите, за молитвената подкрепа. Слава на Бога, благодаря на Бога за това, че Той направи така, че аз, мъжа ми, детето ми, втория мъжа на майка ми, брат ми, го изкарахме леко този вирус. Но майка ми се влуши, но пак с Божия помощ намери се място в болница. Оказа се веднага нулното лечение. Наистина се, че само Бог помогна, защото много хора попадат в болница, те са на кислород и се влушават, а майка ми започна да се подобрява от първия ден. Така че благодаря на Бога за нейното оздравяване и това, че изписах от болницата. Защото за първи път в живота си се изплаших, че може да я загубим, а за първи път толкова се оплаших за живота. И много плаках, но Бог направи така, че тя започна да оздравява. И оздравя. И цяло чудо, че ние всички другите изкарахме този вирус леко, защото аз много се пазих преди това, много ме беше страх, че ако аз съм зле, дъщеря ми е на 2 години, кой ще я гледа? Мъжа ми, ако той е зле, или ако те двамата останат пак, той няма навици да се грижи за нея. Много се притеснях от това нещо. Слава на Бога, аз не мога да повярвам, че наистина го изкарахме толкова леко този вирус. Дори педиатърката на детето се усъмни и каза, че не, това не може да бъде COVID, това е обикновен грип. Аз си казах, ние заразихме майка ми, тя е с положителен PCR, тя се влушава, тя е с бойна бронхопневмония, сатурацията й пада на 90. Тя самата изпадна в паника, майка ми беше в паника, тя самата беше изплашена, че може да и се случи най-лошото.
И така, че казвам, ние я заразихме и при нас е COVID. Нали, просто Бог направи такова чудо, че ние го изкарахме леко. Не мога да повярвам на това и просто... А, не, нема не можеш. Не, просто да, за Бога няма невъзможни неща. Това искам да кажа, че невероятно е факт. Просто безкрайно съм благодарна на Бога. Аз отдавна исках да дойда, но по ред причини във връзка с детето не можах да дойда. Но ето сега във връзка с нейната болест пък дойдох. Искам да благодаря на Бога също така, защото ми случиха и други неприятности. Аз известно време имах, не знам защо, аз такива предчувствия вече трябва да ги отсичам и да ги отричам от името на Исус Христос, но не го направих. Дълго време имах чувството, че докато шофирам, ще направя катастрофа точно от дясната ми страна. Имах такова чувство и точно така се случи в най-неочаквания момент. Права завой наляво и изведнъж просто не знам какво се случва. Някъде върхлита върху мен е джип, но с много сила скорост. На мен това ми е картинката в главата. И аз, осъзнавайки, че нищо не мога да направя. Просто това се секунди, аз нищо не мога да направя. Само извиках към Бога. Не си спомням дали казах Исуса или Господи, но извиках към Бога и не мога да... Пак, това е невероятно. Отново искам да кажа, че това е невероятно, че Бог се намеси, че нито аз, нито другия шофьор, който е младо момиче, не усетихме никакъв удар в колите си. Не ни заболя нищо, не пострадахме по никакъв начин, т.е. оставахме напълно навредени, само колите леко пострадаха и въпреки всичко те си тръгнаха на ход и са в движение и всичко е наред. Просто искам да благодаря на Бога наистина, че той като се намеси и невъзможното става възможно. И интересна съм, като осъзнах, че сме болни от COVID, аз нямах страх в себе си за нас. Аз се оплаших за майка си, но за себе си, за детето си, за мъжа си, аз нямах страх. Аз чувствах, че Бог е с нас и той прави точно така, че ние не се разболяхме сериозно. Ние много леко го изкарахме. Благодарим на Бога. Бог да ви благослови и да напред да ви пази. Тук повечето от хората са минали през този коронавирус. И майка ми е много благодарна. Може би един ден и тя ще дойде да благодари. Благодарим ви, че Господ ни опази, живи и здрави. Бог да ви пази, да изцели детенцето ви, да му се радвате и изпълнявайте Божието. Да благодаря на Бога, защото наистина имах записки, не ги намерих, просто слежда. Божите заповеди и така. Благодариме за благодарността към Бога. Треба за всичко да му благодарим. За всичко. И така, ние ще продължиме. Вие може да се прибирате заради детенцето, да не настине. Но, това казвам, когато имате някакво внушение, ще стане катастрофа, нещо ще стане. Господи да не бъде! В името на Исус. Защото може да е продиктувано от противник. Може и да е предупреждение от Бога. Внимавай, защото Бог знае, че има такива моменти, но оглеждайте как карате. Защо внимавайте как карате. Защото когато сме в нарушение, ние сме под властта на противник. Ние сме под властта на противник. Дали аз съм ви казал, за меници, дали вчера ходих до Камарци, върнах се, когато съм бързал, и не съм спазвал правилника, там където пише 60 км, аз съм карал с 90. От Долно Камарци до Младост стигам за един час. Точно за един час. Вчера на връщане бележката дай, Фанчо. Дай ми я да си. Да, добре. Съм спазвал където е 60-60. Но забелезах една такава зависимост на колата. Като карам с 80-90 и като пусна педала на гъста, тя повърви малко и почва да върви с 60. Не има нужда да се натиска спирачка, не има нужда само, че малко по-рано, където е знака, пускам гъста. И точно на кръстовището съм с 60. И когато тръгнах с нощи в 9 и точно в 9 бех пред Младост. Пак за един час. Е, къде да бързам? И за кого да бързам? Че ще мина там, където е 60. И са ме снимали и сега като отивам да си взема, да си забера книжката
казват, не може, имаш глоба, не си си платил глоба. При Негушево е 60 км на кръстовището, а ти си минал с 78. 50 лева глоба. Ами да ги плата, викам и да си взема книжка. Не може. Трябва да отидеш в 7-мо районно. Отивам в 7-мо районно и там ме посрещат полицаите. Е, браво бе, един дисциплиниран гражданин идва да си плати глобата. Викам, никой не идва да си плаща глобите. Ама викам, аз идвам, защото съм надзор, не ми дават книжката. Много, сега ще направим една, как се казва там, нали, трябвало да се направи 35 лева. Поне си дошъл от 50 на крака да платиш, ти намаляваме на 35. Добре, викам, плащам 35. И сега като минавам по край Негушево, а те са писали на път за Златица, посока Златица. А там се слиза надолу, няма отклонение, но отклонението е от лявата страна. Но въпреки това има знак, макар че е малко скрит. И от другата страна пак е скрит от дърветата, обаче който не го вижда, штрак, снимат го и 50 лева. И така, същото е и в живота. Когато не спазваме правилата, лукавия има власт над нас. Има власт, аз съм ви го казал за Долно Камарци. Защото точно там, като слизам от Саранския баир и на кръстовището между Камарци и Долно Камарци и Горно Камарци, там минавам с 90-100 км. А там също има 60. И там сънувам, че ме чакат два лъва. Два лъва. Но минах така един път, два пъти, и накрая единия лъв казва, аз ще те хвана. Ще те хвана. И знаете как ме хвана? Спирах, за малко спирах, нали, и изключих, нали, колата, изключих фаровете и тръгнах без фарове. И оп! И хората ми светкат другите. Ама викам, тия какво ми светкате? Какво ми светкате? А те ми светкат, че са видели, че има ката жия, а аз карам без фарва. И той ме пита, знаеш ли защо те спирам? Викам, не знам. Карам с 60. Не е за 60-те. Карам с без фарва. Айде отиви там да ти направя така. Ама това не е за фарвовете, за това, че точно това место съм минал с 90, а той 60. Разбирате ли какво ви говоря? Същото е в духовния живот. Същото е в духовния живот. Дявола има власт. Един свещеник, свидетел, слуша по телевизията. Спирам един катаджи и вика, дядо попе, много бързо караш, къде си забързал? Ами бързам, спешен случай, отивам на едно погребение, моля ти се поснимя, в нарушение си, не мога да те пусна. Моля ти се, наруши ме, аз ще се пусни ме, па аз се помоля за тебе и Господ ще ти прости греховете. А, не вика. Ти си в нарушение и аз не те глобявам. И не те наказвам. А не ме наказвам, а не те наказвам, бе, законът те наказва. Нарушил си закона и законът те наказва. А що се отнася до прошка на греховете, не ги прощаваш ти, а Господ ги прощава. Господ прощава грехове. И затова пазете се от греха. Ама от всеки вид грех. Ама от всеки вид грех. Защото греха е това, което ни препава. Лесно ни умотава, казва апостол Павел. Великият апостол Павел казва, че греха лесно ни умотава. Лесно ни умотава. И ние грешиме. И лукавия казва, дай ми го това сега, аз да го оправя. И Господ казва, твое. Твое. Разбирате ли ми какво ви говоря? И понеже не мога да кажа, Коста ги е врил, вика над 100 души има и царени от рак, които тук, е тук бехме записали 100. Не само от рак, но и от други. И откраднаха тетрадката, стоеше тук до обвона, откраднаха я, занесоха сигурно на държавна сигурност, да знаят кои хора са и царени.
Но всичките тия хора са вършили смъртни грехове. Или те, или бащите и майките. Но обикновено и те го, и те ги вършат. Какво иска Господ? Изповядване на греховете. Откраднах, излъгах, изневерих, блудствах, прелюбодействах, имам аборти, дадох съвет на една жена, на едно момиче да абортира. Дадох и такъв съвет. Ти си виновен, защото даваш такъв съвет. Или нещо друго. Има причина. Нема без причина. Смърт без причина нема. И така изповядваме греховете си, така казва писанието, апостол Яков. Ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. От всяка неправда. Господ да ни помилва, имаме проблеми, нужди, не ми се сърдете, радвам се, че един младеж във вторник дойде и казва, искам да се молите да могат да остават цигарите. И ние се молихме за Стоян да остави цигарите. Може би, ви казах, защото ме попита майка му, еми една-две цигари на ден. А кой ме попита пак, една-две цигари пуши моята дъщеря на ден. Една-две цигари, три сестри ме попитаха, една-две цигари. И аз ви казах, ако си спомняте, представете си Исус Христос в небето, ангелите и апостолите и пророците казват, отче, може ли по една цигара сутрин и една следобед? Представяте ли си Исус Христос и апостолите и ангелите запавкали цигарите? Ама не може, ама ние искаме да бъдем там при тях. Еми, ако искаме да бъдем при тях, не трябва да пушим. Аз съм пушил, ето, пушил съм по една кутия цигари. Тя ме пита онколожката след ковида. Пушиш ли цигари? Пушил съм. Коя година? 54-та. Колко време? 2-3 години. Колко? По една кутия цигари. Защото казва тя, докторката, повечето от хората, които закъсват с белия дроб и ковид, пушат цигари. Белите дробове са съсипани. Съсипани са. И така ние сега ще прославим Бога с молитва. Чакай да прочета това, което Гергана даде. Моля ви се. Моля се Бог да даде здраве на недокоснатите близнаци на Йоанна, Мария и Карина. Още са им криви очите. Моля се Бог да помогне да им се оправят. Моля се Бог да помогне на Йоан да има нормално двигателно движение и кинези терапевт се съмнява, че може да е с церебрална парализа. Моля се Бог да помогне и на двамата да започнат да качват теглото нормално. Амин. Ще се молиме за тях. Тук има още една още молитви за брат Веско, за укрепване. Бащата на брат Веско се казва Илия, за изцеление. Има деменция, халюцинации, възстановяване след боледуване. Майката Йоанта за изцеление и възстановяване след боледуване. Лили Петрова, 75 годишна, с Павлина, сестра, за здраве, сили, защита и милост за семейството. От Добрич, чрез Дима, за баща и Димо, 82 годишен, деменция за нетко милост в съда. Банката търси пари от него заради кредит, взет от починалия му брат. За Сава, 75 годишен, деменция и инсулт, не говори за покаяние и спасение. Жена му се занимава с окултизъм, спиритични сеанси.
Сега, тя ми се обади и казва, че това семейство, нали, това семейство е много голяма нужда. И се обадиха от Пазарджик, от други места. Аз съм го казал тук. И искат да ми изпратят продукти, гладуват, но пари не желаят да пращат. Защото има хитрици, които казват, гладуваме, мизеруваме, пратете ни пари. А тия пари ги дават за наркотици, за цигари и за алкохол. И ние ставаме съучастни. И затова това нещо да го чуе Дима, аз се търсих по телефона, телефона е затворен. Няколко пъти тя не отговаря. Да им каже, че пари не можем да пращаме. Продукти ще им пратим. Ще пратим на сестра Петка пари и ще й кажем, накупете им продукти. Пари няма да им дам. Защото хитруват. Хитруват! Няма що да се лъжем. Ето тук идват и стоят вънка и искат пари. Гладни сме, а не ги дават за пари. Като им накупим една торба с ядене, е, ние, нали, искаме да си платим това и онова. Затова да ме чуят тия, които идват тук на вратата, да вземат парите, да духнат и после не знаем къде и за какво ги дават. Затова, ако са гладни, ще им накупим две торби с ядене, ще им ги дадем да отидат да ядат там. Добре. В Гърция заради Василев и за жена Сузана, сина и арменяк, е с рак на панкреаса, дават му човече 2 месеца живот. И така от Пловдив при нас е сестра Елена и Вентислав. Те са при нас, ще се молиме сега за тях. Господ да бъде с тях, да ги пази, да ги цени. Наистина, рак на панкреаса е сериозно заболяване, но ние се молиме вече един месец за Вили Стоянова. Тя е с рак на панкреаса, но е започнала да се храни по-добре, започнала е, но очаква, нали, да почне и да наддава килограмите. Тие, които са били болни от коронавирус, са свалили килограми, между тях съм и аз, нали, 95 килограма бех, сега съм, вчера, онзи ден бех 77, но сутринта съм 80. Значи за 2 дена на село копах там градината, потих се и, но като човек копа и работи, става и много гладен. И така, благодаря на Бога, че 87 тръгвам нагоре, вече съм 80. Но нямам намерение да гона 95, не ми трябва. И така, ще се молим за тия хора, Господ да бъде с тях. А сега да попеем и да прославиме Бога. Моля ми се, добре е да пееме 34-та песен. Песни, с които да славим Христовото възкресение и ви поздравявам, Христос възкръсна! 40 дни, едно време, като се срещаха хората по улиците, аз бех дете, се поздравявахме. Христос възкресе и отговаряхме, наистина възкресе. 40 дни! Това нещо се забрави. Дайте ми една песнарка. 336. Сега слушвайте се, който даде тон, слушвайте се. Тая песен се пее много рядко. Димчо, знаеш ли? Да. Слушайте се това, което пее Димчо. По-тихичко. В тъмни гроб лежа, спасът наш чуден, очаквай за ранта на славни ден. Възкръсна от гроба той, победи смъртта и си връзди. От подземни мир със мъж възкръсна той, ще царува вечно със светите си. Възкръсна, възкръсна,
Аллилуйя на Христа. Напразно стражите вардеха гроба, безсилни дядате да спрах Христа. Воскресна от гроба той, победи смерть, дай си прости. От подземни мир се сможно скрасна той, ще царува вечно со святите си. Воскресна, воскресна, аллилуйя на Христа. И смерть не може да държи спаса, той връзките скъса. От подземни мир се сможна скръсна той, ще царува вечно со святите си. Възкръсна, възкръсна, аллилуйя на Христа. Следващата. Ей, възкръсна наши спас, аллилуйя. Ей, възкръсна наши спас, аллилуйя! Песен без тържествен глас, аллилуйя! Ей, възторно и гръмни, аллилуйя! Слава без спас и страни, като се слушам. По-добре. Кажете сега и вие една песен. Не знам други за възкресение дали има тук. Вярвам в Словото Божие. 5-7-4. 5-7-4. Нека вярваме в това Божие Слово, защото то е дух и живот. Вярвай в Словото Божие. Исус каза, той попечата скръпта си, той що само печа, ако изчезнат грехите, слънцето и звездите, луната планини, всякога ти помни
исчезнат грехите. Солнце то и звездите, луна то пламените, Бог с нас все взяло гран. Я мой пугаю в Бетлея, солнце, луна, зора, само сердничке проблесне. Вечна та светлина, ако исчезна цехите, Солнце то и звездите, луна та планините, Бог с нас е вся Бога, ярве Бога домина. Брати и сестри, че е много грозно, когато ние пеем, се чува ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Да, да. Некои сестри и брати си говорят,
А това означава, че не зачитат това, което пеем. Те си говорят важни дела, техни, или имат някакви проблеми, искат да ги кажат, но е редно да се пази тишина, когато пеем. Защото всичките тия думи, дали аз още слушах предишната, чуват се, някои системи ду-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 
Извинявайте, че така трябва да се оправяме. Панчо, докъде стигнахме? Ефесяни? Трета глава, Филипяните. Продължаваме, нали? Възкресението минава. Проче, братя мои, радвайте се в Господа. Едно и също да ви пиша за мене не е тежко, а за вас то е назидателно. Пазете се от псетата, пазете се от злите работници, пазете се от лъжеобразването, защото истинското образване сме ние, които духом служим Богу и се хвалим с Христа Исуса и не на плата се уповаваме. Макар че аз мога да се уповавам и на плата. Ако някой друг мисли да се уповава на платата, а то още повече аз. Обрязан в 8-я ден от Израилевия род, от Вениаминовото коляно, евреин от евреите, по закона фарисей, по ревност гонител на Божията църква, по правдата на закона непорочен. Но това, що беше за мене придобивка, поради Христа, чето го за вреда. Па смятам, че и всичко е вреда поради превъзходството на познаването Христа Исуса, моя Господ, заради когото от всичко се отрекох и всичко считам за смет, за да придобия Христа и да се намеря в Него, имайки не своя от закона праведност, а придобиваната чрез вяра в Христа, сиреч праведност от Бога чрез вяра. За да позная Него и силата на възкресението Му и участието в страданията Му, като се уподобавам на Него в смъртта Му. Та дано някак достигна възкресението на мъртвите. Казвам и тъй, че защото вече достигнах или че се усъвършенствах, но се стремя дано постигна това, за което бях постигнат от Христа Исуса. Братя, аз не мисля за себе си, че съм постигнал това носа, но едно само правя, като забравям, що е зад мене и като силно стремя към това, що е пред мене. Като се силно стремя към това, що е пред мене. Тичам към целта, към наградата на горното от Бога призвание в Христа Исуса. Които проче сме съвършени, това да мислим, ако ли за нещо инак мислите, Бог и Него ще ви разкрие. Но по това, до което достигнахме, нека бъдем единомислени и да следваме същото правило. Подражавайте, братя, на мене и гледайте ония, които постъпват по образеца, какъвто имате в нас. Понеже мнозина, за които ви съм често говорил, а сега дори със сълзи говоря, постъпват като врагове на кръста Христов. Техният край е погибел, техният Бог коремат, а славата в срама им, те мислят за земното. А нашето живелище е на небесата, отдето очакваме и Спасителя нашия, Господа нашего Исуса Христа, който ще преобрази унизеното наше тяло тъй, че то ще стане подобно на Неговото славно тяло, със силата, чрез която Той може и да покорява на себе си всичко. Амин. Може да седнете. Радвайте се в Господа, радвайте се, братя. Исус каза, радвайте се на
събраните. Радвайте се на Възкресението, радвайте се на чудесата, които Господ върши, радвайте се на това, че Господ ни е призвал, радвайте се, че Господ ни е простил греховете. Много е важно, много е важно да проумеем това, което апостола ни казва. Забравяйте задното. Забравете задното, не се мотайте около задното. Какво сте правили, какво сте вършили, какви сте ги дробили, какви сте грешили, казвате на Бога и вървите напред. Не се мотайте в греховете. Не се мотайте, защото е работа на лукавия. Аз знам, че православната църква проповядва това, нали, специално у некои свети. Винаги да помним нашите грехове и да си мислим и за нашите грехове, колко много сме грешни. И се въртиме се около един кръг там. Аз извърших това, аз съм толкова грешна, аз съм толкова грешна. Ами, айде ставай сега, вече да не си толкова грешна. Аз стани праведна. А защо са дадени тия примери за Мария Египетска и за други случаи, където много големи грешници, проститутки са станали свети и светици. И аз повтарам, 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 запомнете, Небесното царство ще бъде пълно с бивши проститутки, с бивши разбойници, с бивши крадци, с бивши убийци, бивши. Но нито една проститутка, нито една блудница, нито една пролюбодейка, нито една магиотница няма да влезе в Небесно царство, ако не се покае. Какво значи да се покае? Да се промени! Да се промени! Променете се, покайте се! Това казва Исус, започна проповета си, покайте се. Йоан Кръстител започна проповета на реката Йордан. Покайте се, покайте се, идете, сторете дела достойни за покаяние. Той, който се е покаял, делата му трябва да бъдат достойни за покаяние. Другите трябва да видят, че той е друг човек. Той не е същия пияница, не е същата проститутка, не е същата блудница, не е същата. Променила се, нещо е станало, нещо се е променило. Променете се, разберете го, няма да влезете в Небесното царство, ако вашата праведност не надмине правдата на лицемерите и фарисеите. Ето какво казва тук апостолът. Всичко! Всичко считам за измет Христа да придобия. Всичко, и слава, и пари, и богатства, и имоти, всичко считам за измет Христа да придобия. Той, великият, можеше ли да уповава на закона? Можеше. Може да уповава на плата? Можеше. Защо? Наистина, сега някой казва, той казва за себе, чак ма е бил непорочен. Ами бил е непорочен. Аз верувам, че е бил непорочен. Той е бил девственик. Той не е познавал жена. Той се е борил и изпълнява закона буква по буква. И въпреки това счита, че това е измет. Дрипа, дрипа, парцалива, дрипа. Сега некои иска да го оплюват по този начин. Не, верно, той е бил такъв довец и не знам какви, откъде го намерихте, че е вдовец. Я ми покажете в Библия, къде пише, че апостол Павел бил вдовец. Непорочен. Непорочен по закона. И въпреки това, счита това за измет. Христа да придобият. Към това се стремете и вие. И той казва, в предната глава ни казваше там, Христос да се всели във вас. Как да се всели? Ми чрез Христовия дух. Чрез Святия дух. Чрез Христовия дух. Чрез Христовия дух. Утре ще има събрание в Булина Ливада, спомен за брат Тома Спасов, 12-та година е починал. Кога минаха тия години? 9 години. 9 години кога минах? Да си спомним, но аз си спомням, нали, чел съм нещо от брат Тинчев, нали, те ги наричаха преди това тинчевисти. Знаете ли какво казвам? Брати и сестри, не се заблуждавайте. Господ не дава бялата дреха на лево и на дясно. Не дава бели дрехи на лево и на дясно. Бялата дреха се дава на покаян човек, който извършил дела на покаяние. Защото пише в Откровението, ето праведните идват от голямата скръб, облечени в бели дрехи. И белите дрехи се праведните дела на светиите, не гносните дела, праведните дела на светиите ги следват.
Затова променете се. Променете се. И търсете. Радвайте се наистина. Ама как можем да се радваме, като сме в греха? Аз го казах, пак го повтарам. При сестра Мара Димова се събирахме младежи, когато бех младеж на 20 и няколко години. И там имаше молитвени събрания. Там беше и Целена Мария. Една сестра на около 30 години, която всеки ден припадаше от епилепсия. Там беха и Целена и други хора. Там беха новородени хора. Беха и кръстени хора. Със Святия Дух. Това, което апостола говори в 12 глава от Коринтяните. Но там по едно време и те идваха от християни, които се правеха на християни. Идваше едно момиче, което беше хубавичко, така и флиртуваше с момчетата и обича да разказва много такава, много беше радостна, усмихната и обича от време на време да разказва некои друг виц. И ние се заливахме от смех. Ха-ха-ха-ха-ха! А тия вицове беха с малко, не много чисти думички казани. И когато се каза от едно момиче, нали, ние хи-хи-хи, младежите, ха-ха-ха, и тогава сънувах сън, че чувам глас от небето. Прекъсвай смехориите, защото чрез смехориите между вас се промъква лукавия. И вие си мислите, че Святия Дух е при вас, а в действителност при вас е лукавия. Когато се хилите и когато се хи-хи-хи, ха-ха-ха, на некакви мръснишки вицови. Не знам какво стана с тая сестра, не знам Господ дали е жива, дали не е жива, не знам. Но, когато се събирате, събирайте се като светии. Не се занимавайте с политика. Моли ви се, събереме се и сега. Почваме, Слави Трифонов е такъв, инакъв, Бойко е такъв, она е инакъв. Ма не се занимават, ама Господ не ни е дал на нас власт да съдиме президента, да съдиме министър-председателя, да съдиме. Не е наша работа. Не е наша работа. Ама ни човърка този свят. Духа на този свят иска да се промъкне. Ако не е с смехори, то да е с любов към тая или оная партия. Разбирате ли? Какво става? Брат Цецо, отива му на гости на Великден, на един Великден, той отиде да търси леля му, той е тежко болна, ние отидахме да се молим за нея, а тя отишла на нивата точно на Възкресение Христово да зарива картофите. Е, къде е тръгнала тая християнка да зарива картофите точно на Възкресение Христово? А кажете ми се, а е болна. Да ходиме да се молиме от тук, тръгваме от София, да отидеме там да се молиме в какво беше неговото село. И с баща му си говориме и го питам. Гледаш ли какво става в Народното събрание? Как да гледам, бе, брате, бе? Как да гледам, бе? Българи злобеят срещу българи. Ето, селянин ми го каза. Българи в Народното събрание злобеят срещу българи и разделят народа и насаждат омраза и едните и другите против другите, дайте изящи се. Какво е това? Какво е това? Духа на Евангелието? Какво казва Духа на Евангелието? Бъдете едино мислени. Съединението прави силата. Има ли съединени там? Няма. Няма това, нема и се да съедини. Нема и нема и да има, защото там е, това е духа на този свят. Кой е духа на този свят? Ми духа на Антихриста. Това е духа на този свят. И всеки се изказва колко е по-велик. А вижте това великия апостол Павел какво казва. Всичко считам за измен. Всичко. Слава, репутация, родословие, нали, откъде произвежда, от какъв е, откъде е, защото една сестра онзи ден ми каза, от теб съм запомнила нещо много важно. Който идва при Бога, с каквато и да е претенция,
с нея ще си отиде. Аз съм го казвал. Който идва при Бога, с каквато и да е претенция, с нея ще си отиде. Аз съм от 4 поколения евангелист. С тая претенция си заминаваш. Аз съм от 10 поколения православен. С нея си заминаваш. Аз съм завършил семинария. С нея си отиваш. Аз съм пастир. Аз съм дъщеря на пастир. Аз съм внук на пастир. И какво като си внук на пастир? А какъв си внук на пастир? Син на пастир. Един син на пастир го гледам пред стадион Васил Левски, баща му пастир от 50-та църква, проповядва в момента и сина му запалил цигарата и си папка на спирката, върти се и по едно време вида, оп, цигарата в джоба. Тидах аз при него и вика, ще си изгориш джоба, извади цигарата, не бой се, няма да казвам на бащата. Ама ти си син на пастир, бе, моето момче. Ти излагаш баща ти. Ти излагаш баща ти. Баща ти говори на хората да бъдат въздържатели, да не пушат, да не пият, а сина му. А сина му къде? Напиваш ли си? Е, от време на време. От време на време. Той е син на пастир, а ние сме синове на Христос. Излагаме ли го Христос? В църквата се правим на много смирени, много смирени. А навънка той нали е с нас, той нали е в нас. Какво казва? Ще се скриеме и ще извършиме тайно нашите планове и нашите намерения. И там Библията казва. Какво безразсъдство? Да си въобразяваш, че Господ няма да те види това, да те види това, което правиш. Това, което правиш. Една сестра ме пита, брат Петър, а Исус, а Святия Дух, знае ли какво правиме в туалетната? Викам, знае и това. Ау! Е, викам, ау, какво ау? Той ни знае, и вътрешностите знае, и половите органи, той ги е създал, бе, сестро. Той е създал всичко, той знае всичко. Може да се скриеш от себе. Не може да се скриеш. Ау! Ау! Радвайте се и бъдете единомислени. Как ще бъдем единомислени? Когато проповядваме Божието Слово и се държиме за Него. А не за разни учения, които идват сега от изток, а и от запад. И ние казваме, това не е толкова важно. А и онова не е толкова важно. Важно е да се обичаме. Важно е да бъдем толерантни. Не можеме, брате и сестри от изток и запад, които носите друго учение, да бъдат толерантен с вас. Не мога. Щом носиш друго учение, не мога да бъда толерантен. Нема ги от Пазарчик. Те ще ви кажат, там една пророчица дойде и казва такава пастирка, Исус е имал 5 сестри и 4 братя. Ето, мога ли да бъда толерантен? Не мога да бъда, това е лъжа. Това е дяволска сатанинска лъжа, която се насажда в момента по евангелските църкви. Насажда се! Е, не може да бъдем толерантни. Защо? Защото се насажда от духа на Антихриста. Насажда се от духа на Антихриста. И ние не можем да бъдем толерантни с такива хора. И защо счита апостола, че всичко това е измет пред него? Защото всичко това е вреда за християнина. Уповаването на миналото, уповаването на титли, уповаването на дипломи, уповаването на знания, уповаването вреди, вреди на човек. Защо? Защото му пречи да си смири. Пречи му да си смири, да дойде и да каже, Господи, аз съм едно лично, благодаря ти, че ти умря за мене. Благодаря ти, че ти умря за мене. Благодаря ти, защото е вреда. Това е вреда. Защото е вреда? Защото иска да избута Христовата праведност.
И затова искам да се намеря в Него, имайки не своя по закона праведност, а придобивана чрез вяра в Христа, сиреч праведност от Бога, подарена чрез вяра. Ако слушате молитвите на пловдивския архиепископ Николай, той се моли и казва: Господи, молиме Те, помогни ни да оценим живота и здравето, които си ни дал като дарове. И аз мога да кажа сега: помогни ни да оценим вярата, която си ни дал като дар. Дар е, брати и сестри. Исус казва, не казва всички ще се кръстят. Той казва, че тая кръв, неговата се пролива за спасението на мнозина. На мнозина, но не на всички. Защо не на всички? Защото не искат да повярват. Не искат да се променят. Те искат да си бъдат такива, каквито са, и Господ им е задължен на тях да ги спасява. И ще бъдат излъгани. Ще бъдат излъгани. Много хора ще се подхлъзнат и по тая американска лъжа: всичките ви бъдещите ви грехове са простени, не се притеснявайте. Това е лъжа. Бъдещите ви грехове не са простени. Внимавайте, пазете се от греха. Не са простени бъдещите ви грехове. Ако не ги изповядате, не ги оставите. Ако не ги оставите. Защото има грехове, които са сраснали човек, както цигарите, както алкохол. Нали, когато се молех за болните и казвам: Господи, благослови този човек, болен от рак, той се изповяда по мирния договор. Ама ти в мирния договор не си написал, си пропуснал един грех. Един много важен грех. Какво съм пропуснал, Господи? Напиване с алкохол. Хората го читат, че това не е грех. А Господ казва, че е грех. Господ казва, че е грех. Да се напиеш. Нали? Може да ти се е случвало, но трябва да спреш. Не може. Не може християнинът да проповядва, за съжаление. На Гердьов ден бех надолу в Камарци и започнах да говоря нещо за едно мое свидетелство и аз искам да го кажа сега пред вас. Аз съм го казал, писал съм, но айде извъртата. Народа не иска да слуша. Айде говори на такъв народ. Слава Богу, че вие ме слушате тук и не сте си тръгнали още. Бех в църквата, това беше 63-та година, предполагам, или 63-та, или 64-та година, там някъде. Преди 57-8 години. И там имаше една женица отдолу към Марци, баба Мария Бижо. Тя беше най-бедната жена в селото, защото беше родила едно момиче хромо, недъгаво. Ръцете му беха така, краката му беха избити. То се изправяше, но не можеше да манипулира с ръцете си, не можеше да се движи. Но стоеше право до прозореца. И тя беше най-бедната жена. Хората им носиха храна, даваха им кой с който може, но тогава хората, селените, беха богати. Хамбарите беха пълни, качетата беха пълни с сирене и с сланина. И можеше да вземе едно парче сланина или едно парче една буца сирене да им занесе на тях, нали? Но тази жена беше единствената, която беше в храма. Аз бех до колоната и бех отишъл да се помоля и бех отишъл за причастие и бехме само двамата. Тя коленичеше, удръши си главата на пода пред олтара там на стъпалото, дигаше ръце нагоре, молеше се, пак си удреше главата, пак се молеше. Аз стоех прав, близо до нея, гледах и си казах: Господи,
Не знам кой ще влезне в Твоето небесно царство. Не знам и аз дали ще влезна там. Не съм сигурен за себе. Но за тая баба Мария съм напълно сигурен, че тя ще бъде в небесното царство. Най-бедният човек в селото. Само тя е единствената. Е дошла в църквата. И тя единствената е дошла да се причисти. Единствената, то е било сигурно великите ти апостоли, сигурно е било на Тодоров ден. Единствената. И толкова много прилича на каещия се Митър и на бедния Лазар. Толкова много прилича на тях, че аз съм сигурен, че ти ще кажеш. Мария си отива опростена. Не и знам греховете. Може да са големи грехове да извършим, за да се роди такова дете. Не е моя работа. Това е моя работа. Но съм сигурен, че тя ще бъде в небесното царство. Не съм сигурен за свещеници, папи, патриарци, проповедници, но за нея и сега съм сигурен, че тя е там. И тогава усетих, физически усетих, а имах страхотни болки в коремната област. Бъбреци, гастрити, колити разяждаха ме. И когато започна да поста, тогава пък се увеличава. Болките се увеличават. И усетих една длан. Сложи се на главата ми и тръгна по главата ми надолу. Бавно върви тука, мина през лицето ми. Обиколи цялата ми коремна област. Направи един кръг. Так! И всички болки изчезна. И това на Гердьов да искам да го кажа там и те из вратата не искат да слушат. Защо? Защо бе, брат? Защо не ви се слуша такова нещо? Нали Господ да ги благослови и да ги помилва? Господ да ги помилва. Това е Евангелието. Бедният Лазар. Чули ли сте некога сега наскоро, некога в тия предавания на Благовест Белев? Чули ли сте? Некой пастир да е говорил за бедния Лазар. Ма не сте чули и нема да чуете. Защото те не искат да се говори тая истина. Те искат просперитет, те искат Бог да ни благослови с пари, с коли, с луксозни жилища и така нататък. А тук апостол каза, че всичко това е смет. Смет! Луксозни коли, смет. Ръжда. Ръжда! Ръжда! Това е! Сърдите ми се, не ми се сърдите както искате, но аз го повтарам това, защото аз се стреснах като го видях. Един ден в Бачо Киро, по време на... там беше вторник и четвъртък, било е вторник, молитвено събрани, притига една голема красавица по бански костюм. Мина по пътеката и застана пред амвона. По бански костюм. Нали, с сутиен и как им викат тия? Прашки ли викат? Аз да ги знам. Прашки. И баба Мара, Димова, слиза от балкона, отива при нея там до амвона и вика: като взема една пръчка да те нажуля, мръснице мръсна дошла си да оскверняваш Божия храм. Мръснице мръсна дошла си да оскверняваш. Тя си завъртя, изгледа хората така с един тържествен поглед, тържествуваш из вратата и си излезна. Дали е пратена? Може и да е пратена. Баба Мара беше седеше до мен. Качи се пак на балкона, седна до мене и се упори се срещу мене. Петьо, Святия Дух ми говори, Господ ми говори. Баба Маро, какво ти каза Святия Дух? Дух с пръчка не излиза. Каква беше тази жена? Обладана от сексуални бесове. А ние... взимаме пръчката. А ние трябваше да кажем: момиче, много си хубава. Знаеш ли какво стане с това хубаво тяло? Ако не се покаеш, цяла вечност ще гъмжи от черви.
Защо така казва Господ? Червия им не умира и огъня им не угасва. И сега се помоли, Господи, как ти виждаш такива сестри по църквите, които влизат разголени бедра, с разголени бюстове, с разголени рамена и така нататък. И както се молех, виждам една точно такава разголена жена. В църквата, в една църква стои, може и тя да е била, а може и тя да е сега там, където черва им не умира и огън не угасва. И както я гледах красавицата, изведнъж тялото й започна да гъмжи от черви. Е така, гъмжи от черви. Това е плуха. И на нея ли да уповава? На това ли да уповава? Което ще стане храна на червите. Храна на червите. Ако някой се надява с това нещо да победи, сестра ми има една картина и вика, махни това буклук от къщата си. Марето, къде е Марето? Сестра Мария. Ти беше и казала, махни тия картини тия, тая жена. Полугола се качила на един лъв. На един лъв се качила. Каква е тая, това послание от тая, от този гоблен? Жената командва света. На тя се е качила на лъва и чрез нейните сексуални бесове тя си въобразява, че командва света. Абе, изсвърли това буклук от къща. Не. Имало е, вика, и такива духове, нали, най-различни като лъвове. Казвам го и на нея, и на всички останали. Очистете домовете си. Моля ви се, очистете домовете си и не уповавайте на плътта. Аз съм силен, аз съм мощен, аз съм не знам какъв. Брат Кръсто ми се обажда и понеже говорихме за тая конвенция, той брат Иво ми е изпратил по скайп, аз нямам време да я чета тая конвенция, какво представлява, нали? Да почитаме да бъдем толерантни към обратните, те така се раждат. Не е верно, че така се раждат. Това не е верно. Ето, ние имаме освободен човек от хомосексуален демон. Той искаше да се самоубие, само че тук не го виждам, брата, който ме заведе при него. Извикаме през нощта. Вика, тичи, защото Христо е вземал един такъв нос, служил го една корема си и ще се самоубие. Отивам аз, викам, остави ни сами, ама да не посегне върху тебе, бе, остави ни сами, бе, излез вънка. Кажи, къв ти е проблема? Не можеш да ми помогнеш. Кажи, бе, момче, бе, кажи, бе, не бой се, бе. В казармата ме изнасилиха и от тогава ме мъчи хомосексуален демон. И аз не искам да живея. Не искам, аз съм огнусен от себе си. Дай ми ножа. Нема ти дам. Дай ми ножа и не бой се. Дай ми ножа. Даде ми той ножа. Легни тука по гръб. Той легна на леглото и аз само казах. В името на Исус, хомосексуален дух, напусти този човек и повече не се връщай. В името на Исус и той изрева. Ама изрева като лъв. Ооо! Какво бе? Абе, изрита ме, вика в тестиците, изрита ме тук, ама жестоко. Излезнал е, не бой се. Нема да имаш проблеми. Точно след един месец го срещнах при сестра Пенка Желева в домашна група. Имаш ли проблем? Не. Повече не имам никакви проблеми. Това момче се ожени, роди му се дъщеря, той е инженер и ето нещата се оправи. Така ли се е родил? Така ли се е родил вие там от тази конвенция? Изнасили ли са го в казармата и от тогава идва този демон? Така ли се раждат проститутките? Ражда се проститутка, нали? Блудница се ражда. Не се ражда така, а дава възможност на тия демони да се настанат в този човек. А ние трябва да на такива хора да им се помогне. Обажда се и той си казва, нали, да кажа името, Венцислав от Лондон. Занимава се с бизнес.
Вика, преследваме такъв демон, хомосексуал, гнусен, не го искам. Работа, той е някаква фирма има някаква там в Англия, някакъв бизнесмен, работи с много жени и те вика, усещам какво е пожелават и в мен се ражда такова желание, аз не искам. Аз нямам потребност от сексуални изпълнения, нямам потребност. Моля ви се, кажи през църквата да се молят за мене, Господ да ме освободи. Това е мерзост пред мен. И ние се молихме един път и той казва, нали, сънувах сън, че ме гони някакъв мъж. И аз му казвам, в името на Исус, кома се вън, и той се качи вика на трамвай. И там да съблаздава някой друг. Не може да приеме тази конверсия, че така се раждат. Не се раждат така, трябва да се покаят. Трябва да отидат в църквата, да си изповядат греховете. Да изповядат греховете си. И сега, как беше това, Любен Дилов син, може и да дойдеш на нашите предавания. Вашите предавания сатирични са, да. За, да поговорим за обратните. Нали, не може да се подиграваме с хората. Това е сатирично предаване. Тия хора са обладани, вързани, нещастни и ние там ще ходим да им се смеем и да им се подиграваме. Така ли? Нема да дойде. Милчо се обажда, молете се за мен. Сега едно момче дойде от тази църква, тук от Елимбели, 50-та църква. Заминава за Холандия, няма къде да отиде на квартира. Отива на един хотел за травестители, се казват тия. И там са събрани травестити. И лека по лека, и той минава към тех, и го напада и го обладава такъв демон. И ние се молиме на Болина Ливада, брат Иван казва, няма да бъде осуден. В това състояние на гнусота е похулил Святия Дух. И той се разрева, стана и си отиде. Брат от Гърция, нашия брат ми се обажда, не си прав, това видение на брат Иван не е от Бога. Това видение на брат Иван не е от Бога. Ами викам, помогни му. Помогни му на този човек. Ако, защото в това състояние на разврат, на пиянство, лукавия ще се опита да те накара да похули Святия Дух. Бъде абсолютно сигурен. Затова ви предупреждавам. Не се напивай. Не дейте да развратничите. В това състояние ще похулите Святия Дух и после нема освобождение. Нема и да викаме нито на този свят, нито на този свят няма да има помощ за нас. А нашата задача от всичко това да бягаме, за да придобиеме Христос, да придобиеме Христовия Дух в нас, Святия Божий Дух да бъде в нас и с нас. Чрез когото, чрез кръвта на Исус имаме прошка на греховете. Никакво друго средство няма за очистване от греховете ни, освен Христовата кръв. А Той, Христос, е образ на невидимия Бог, роден преди всяка твар. И сега на тия, които се фанатизират, няма образи, няма образи. Има образи, бе. Къде го пише? Ето го, ето го, тук го пише. Има ли образи? Исус Христос е образ на невидимия Бог. И който, Филип, какво му каза? Учителю, покажи ни Отца и доволно ни. А той какво му отговори? Филипе, толкова време съм с вас. Който е видял мене, видял е и Отца. Който е видял мене, видял е и Отца, защото те са едно. Те са едно. За нас това е трудно. Сега има много, нали, такива богослови, които се опитват, пишат книги за триединството на Бога да го обяснят и ако Господ не ти даде вяра да го приемаш, не може да си го обясниш. Има неща, които не може да се обяснят. С нашото черепче, ето тук е с нашото мозъче,
как е сътворена Вселената. И това мозъче се напъва и учи Бога как той да сътвори Вселената. Как? От една малка частичка. Ви тази частичка, коя създаде бе? Професори, дали я намерихте частичката? А коя създаде тази? Откъде дойде тя? Еми тя си я имаше във Вселената. Така имаше една частичка и от нея големия взрив и хоп, планети, слънца, пчелички. Вчера се радвах на пчеличките, там ми цъфнала ябълката и те. Навсека ходят миличките и опрашват. И работят, работнички. И гледам ги и си спомням пречите, вземи, ленивецо, вземи пулка от пчелата. Вземи пулка от пчелата, вземи пулка от мравката. Как се грижи, как се труди. Работи, изработва си там хилийките, как се труди. През една година бех там на горе на манастира, една вечер и гледам едни мравки, като се наредили в колона по един. И идват там от гората и отиват в градата, където я правехме ние, до църквата. И отидаха и влизат там. Ама много мравки. Викам, какво отиват тие, къде отиват сега? На другия ден отивам пак там, през деня, и гледам, излизат от сградата и отиват към гората. Пак обратна посока, пак един след друг. И всеки носи по едно е толково нещо като пашкулче, мъничко. Яйчица техни. Яйчица. Техни яйчица. Техните яйчица. Да, да. Там се работи и те не могат вече да са в тая сграда и си носят яйчицата некъде в гората. Ама една след друга. Я спанаха на и я занесаха там некъде на страни и я поснах. И тях сигурно имат обояни. Ходи, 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 ходи и влезна в строя и айде, тръгна заедно с другите. Тръгна заедно с другите. И се казва, ето е, тая мравка колкова е, толкова е, къде е къла, къде е мозъка. Обаче отиде и влиза в строя. Какво искам да ви кажа? Влизайте в строя, братни. Там ни е място. В строя, в църквата. Не може с единия крак в света, с другия крак в строя. Не може, ще падна. Който ходи по два пътя, ще падна на един от тях. Не може да ходим и по двата пътища. Ето откъде, нали пак искам да кажа на този брат, дето ми пише, че в Гърция символ на вярата, тук в български е пишело всичко чрез него стана, а там пишело всичко за него стана. Обаче вижте тук какво пише. Той е по-напред от всички и всичко чрез него. Чрез него. И сега, за да го напишат, нали, епископите на този Вселенски събор, те цитират Слово Божие. И ние не можем да пипнем, не можем да пипнем символа на вярата. А тия, дето го пипат, то си е за техна смет. Те махат цели изрези, цели изречения, които не са им удобни, нали, за да може да нагласят символа на вярата към себе си и към техния уста. Кажи. В протокола на събора е записано, защото с много молитви се е стигнало до резултата. Всичко чрез него стана. Угодно бе на Светия Дух, нам, текста. Угодно бе на Светия Дух и нам да напишем, че всичко чрез него стана. Да. Всичко чрез него. Ама как така? Еми така. Аз сънувах сън, че се намирам в пустинята, по времето, когато Израел върви из пустинята и през нощта огнен стълб е над израелския народ. През деня пък облачен стълб им пази сянка. И виждам в съня, че на облачния стълб е написано
Исус Христос, сигурна защита. Така е. Исус е пазил Израел в пустинята. Ангел Божий. Исус ги е пазил. И ако ние искаме защита, тичайте при Исус. Исус е защитим. Исус е спасиме. Исус Христос е сигурната защита. И Той е глава на тялото, сиреч на църквата. Той е начатъкът, първороден измежду мъртвите, за да има във всичко първенство. И между мъртвите, пак Той е първия, който е възкръснал за вечен живот. Така и ние ще бъдем възкресени за вечен живот. Ще има ли от 6 часа пак? Не, не, добре, да не бързам. Понеже в Него благоволи Отец да обитава всичката пълнота. И между Божия църква се разнасят, имат такъв. Аз имам Божията пълнота. Аз имам Божията пълнота. Кой има Божията пълнота? Исус. Исус! Само Той. Не можеш да имаш Божията пълнота, бе, сестро. Ти трябва да имаш всички дарби. Дарба мъдро, дарба знание, изцелителни дарби, пророчество, говорене езици, тълковане езици. Всичките тия дарби трябва да ги имаш. Освен тия в Коринтен, ти има други в Римляните. Дарба на добротворство, дарба на там управление учител. На църквата, има учители, има такива настоятели. Не можеш да бъдеш и настоятели, учители, пастири, проповедники, всичко да бъдеш. Пълнотата има само Исус. Много ми се вижда самонадеяно, като аз имам Божията пълнота. Бог да ги благослови тия мили сестрички. Дано да имат пълнота. Ама коя пълнота? Христовата. И чрез Него, чрез Него Той ни помири с Бог. Нема друго средство, чрез което ние да бъдем помирени с Бога. Няма друго средство, освен Исус. Не може да бъдем помирени по никакъв друг начин. Но едни са достигнали до едно, други са достигнали по-напред. Ние сме като християните, които сме тръгнали да изкачваме, примерно, Черни върх. Едни са на Симеоново или са на Княжево, току-що тръгват да изкачват. Други са на Бялата вода, други са горе на Копитото, трети са при Щастливица, четвърти са горе на Златните мостове, други са пък вече близо стигнали до Черни върх. И не е редно това, който е стигнал вече върха, да гледа на другите и казва: е, аз минах от Княжево, сега съм горе на върха. Така и ние трябва да гледаме на тия, които са тръгнали като мравките в този път, да изкачват нагоре, да върват към онова друго жилище. Веднъж отидах в една евангелска църква и ме питат: къде ходиш на църква? Навсякъде. Как така навсякъде? На всяко място, където се призовава Божието име. Във всеки Божи храм, където се служи на Бога, аз влизам и се моля заедно с другите хора. Не, не може така. Ти трябва да си имаш дом. Аз имам дом. Къде е твоя дом? Моят дом е на небесата, откъдето очаквам идването на моя Господ и Спасител. Дигнах ръка нагоре. Моят дом е на небесата. Тогава току-що бех повярвал и не познавах писанието. И сега тук апостолът или Святия Дух, чест апостол, казва, че нашето жилище е на небесата. Нашето жилище е там. Истинското ни жилище е на небесата.
и ние очакваме да ни вземе и да ни занесе там, в това жилище. Нашето живелище е на небесата, откъдето очакваме Спасителя, Господа нашего Исуса Христа. Както очаквахме да дойде Възкресение и да се радваме на Христовото Възкресение, така трябва да чакаме и Неговото второ идване. Това е заложено и в символа на вярата. Защото има хора, които вярват, че Исус ще дойде, други не вярват. Други не вярват, Той е идвал вече, умрял е, възкръстал е, отишъл е на небето и те не вярват. И чакат да дойде другия техен, нали, изкупител. И той какво ще направи, казва, когато Исус дойде? Ще преобрази нашите унизени тела. Всичките тела на човеците, колко и да са велики, са унизени. Колкото и да са велики. Една сестра ми казваше, аз не признавам никакъв велик човек. Щом някой се прави на много велик човек, аз си го представям гол. Събличам го и викам, колко си велик. Ето какво представляваш. Ето какво представляваш. Велик. Велик е само Господ. Само Господ. Той ще преобрази нашите тела, смъртните ни тела, в безсмъртни. Как ще стане? Не знам. Не знам, но го вярвам, че ще стане. Го вярвам, че ще стане. Защото моите очи видяха. Видяха сестра Пенка, която беше тежко болна от тумор в главата и на другия ден тумора го нямаше. Нямаше го. На един скенер, на втори скенер, ние бехме с брат Димчо при една сестра в провинцията, сестра Лили, която умираше от рак на белия дроб. Помолихме се една обикновена молитвичка, попитахме я две неща, тя каза да, да, и се помолихме, усетихме Божието помазание и след това ми се обадиха оттам. Търсиме те, телефонът ти е постоянно изключен. Брат Петре, ела бе, ела да се видиме. Отиваме ние с брат Димчо, майка и ни прегърна, разцелувани, радостни хората. Няма го рака. Отишли на скенер, казват, бе, няма го рака, нещо да не е развален. Отишли на втори скенер. Няма го. Правили се 4 скенера да търсят рака и го няма. Еми няма го. Как го направи Господ? Абе не знам. Молиме се за Костадин Бранков, пастир Костадин Бранков, той е покойник си. И той ми казва, умирах, не можех да дишам с кислород. Нали, там слагат им някакви тръбички, дишат кислород. И усещам, че потъвам. Потъвам, потъвам, потъвам и потънах в някаква тъмнина и изгубих съзнание. И сутринта се събуждам здрав. Поемам дълбоко. А! Махам одеялото. Ставам, ей, момчета, той е имало няколко души в стаята, той е в раковата болна. Абе аз мога да дишам, бе. Излезнал в коридора и там го видял държа. Къде си тръгнал, бе, ти немаш бел дърба, ще паднеш тук в коридора. Имам, имам, докторе. Бе, как имаш, ти ще кажа, бе, имам, бе, мога да дишам, бе. Мога да дишам, бе. Абе как ще дишаш, бе? Я легай там. Легам аз, носът вика такива разни железа там да ми правят скенер ли е, какво е скенер? А?
реанимация сигурност, неща. И той им казал, абе хора, аз ще дойда до рентгена, бе, къде се болести тия железа? Аз ще дойда до рентген. Ама можеш ли да ходиш? Абе, мога бе, вот. Ама доктора вика, че не мога да ходя. Абе, мога бе. Отиват, снимат го, вика, снимахаме отпред, отляво, отдясно, от гърба. Наредиха снимките, извадиха и си събраха цялата болница, докторите и гледат. И гледат тия, а от тая страна, вика, рака е като охванал едната страна, нали, левата и дясната като в найлонови такива торбички и се вижда образованието, вижда се черно образование. Гледат тия снимки, гледат тия снимки. Ама тия снимки твои са, мои са, а тия и тия са мои. И по едно време един от лекарите каза, не е възможно. Това е невъзможно. Това са снимки на различни хора. А тук им е помогнала и сестрата, медицинската сестра, която е написала на едните снимки Константин Бранков, а на другите Костадин Бранков. Тя не знае Костадин ли е Константин и е сбъркала името. Ето, това са двама различни човеки. Абе, не са различни, аз съм, ей хора, аз съм същия. Вика тази рентгенолошката, аз я познавах, рентгенолошката казваше се Вяра и тя Вяра е наша сестра и я питат, тия снимки на този човек, ами на този са, нали тук лежа толкова, цял месец лежи в болница, а тия, ами тия са неговите. Тие са негови, сега ги направихме преди малко. А това не може да бъде. Това казват човеците. Те за себе си са прави. Но аз казвам, може, докторе, може, защото за Бога всичко е възможно. Това, което за вас е невъзможно, за Бога е възможно. Може, Елена, може. За човеците може да е невъзможно. Но за Бога всичко е възможно. Само едно разтърсване да те посети Господ, както мен ми посети, като бех болен. Нали? И брат Юлиан, нека го чуя това, католиците и православните и протестантите, защото протестантите казват, че папата бил личността Антихрист, че Йоан Павел II бил в ада. Бил в ада. И той ми донесе един портрет на Йоан Павел II и аз го служих там на радиото и съм си легнал и казвам, Господи Исусе, една някаква там пророчица от Еквадор казва, че Йоан Павел II, твоя служител е в ада. Аз обаче вярвам, че той е при тебе, защото сред него стреляха го, опитаха се да го убият. Мъченик, поставил си го епископ в католическата църква и питам, Господи, при тебе ли е Йоан Павел II? Знаете ли какво стана? Разтресе се леглото. Такава сила ме изпълни, че в този момент аз си помисли, че Господ може да преобрази тялото ми и да стана като него. Ето такова разтърсване. Какво значи тая сила? Ама това е сила, благоухание. Около мен е благоухание. Какво означаваш? При мен е. При мен е. Не се бой. При мен е. Моя служител е при мен. Е в един такъв миг докосвата Господ и ти изцерява. Няма болест. Какво трябва да кажеш? Съгреши, Господ. Грешна съм, Господ. Грешен съм, Господ. Ама грешен съм. Излагах те като твой последовател, като твой син. Излагах те пред невярващите. Правех неща, които не трябва. Знаете ли какво ми казаха моите работници? Имах бригада в завод 6 септември. И нещо се развикам. Казах накрая, ей, я
не се разправи хората, като се кача, горе ще те фърла от крана. Ама и при мен идва един работник и вика: бай Петре, това аз мога да го кажа, но ти не. Защо? Защото ти си християнин. Благодаря на тия хора, че ми правиха забележка. Ти не можеш да го кажеш. Ти си християнин. Ти по друг начин трябва да говориш. По друг начин. Това, което за другите може, е разрешено, за нас не може. За нас християните трябва да внимаваме. И така, стигнахме до там, че Той, Исус, ще преобрази нашето унижено тяло и то ще стане, какво ще стане? Подобно на Неговото. Какво беше Неговото тяло? Вратата е заключена. Апостолите треперат от страх, да не дойдат юдеите да ги разпърнат и те. Исус застава при затворената врата и казва: мир вам! Както Отец прати мен, така и аз пращам вас. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Разбира се, на оная твар, която иска да слуша. А който не иска да слуша, оттърсвате си краката и продължават. Идете по целия свят. Мир вам! Такова тяло ще ни даде Господ. Мой първи братовчет беше председател на окръжното, на окръжния, на ОФЕТО, не знам какво беше там, Отечествения фронт. И пътуваме заедно с влака и аз му говоря за Бога, за вярата, той ми: абе Петре, нема ли да ти омръзне, вика, цяла вечност да живееш? Цяла вечност. Викам, нема да ми омръзне. Е, хората тук живеят от 90-100 години и вика: айде Господи, привирам ми, омръзна ми този живот. На теб нема ли да ти омръзне? Викам, нема да ми омръзне. Е, какво ще правиш? Аз не знам какво ще правя, ама Господ ще ми даде там. Аз вярвам, че там ще продължим да се учим. Една, не знам брат Тодор дали я знае, баба Тодорка, идваше на Света София, Панчо може да я знае. Нейният син беше професор, Максим Младенов, професор. Открива един конгрес по езикознание в България, където са поканени от целия свят хора, които изучават български език, и при откриването му става лошо, пада и умира. Този професор казва на неговата тъща: абе майко, имам две студентки, моля ти се, не дей сега да ходиш на църква, пълно е с предатели по църквата. На Велики четвъртък, на Велики петък, тая седмица, моля ти се, моли си се вкъщи. А тя му отговаря: синко, аз нямам син, имам две дъщери, но аз съм те приела като син и те обичам като мой син. Но Исус казва: който обича зет си, или сина си, или дъщеря си, повече от мене, не е достоен за мен. Затова съжалявам за твоите дъщери, моите внучки, двете ми внучки, ако ги изгонят от университета, ще получат награда. Аз си отивам на църква. Абе моля ти се, нема какво да ми се молиш. И баба Тодорка си отива на църква. Неговите дъщери завишиха висше образование и сега са доценти ли са, професори ли станаха, не знам. Завърших. Но какво искам да ви кажа? След неговата смърт, аз сънувам сън, след като и баба Тодорка си премина, а тя беше учителка по професия, че е учителка пред дъската, децата са насядали, може би са първи клас, и там на първия чин седи нейният зет, мъничък,
взети първи клас. Професора е първи клас по вероучение. Затова, професори, академици, чуйте ме, вие не искате да учите вероучение, но като минете от тук, дай Боже да отидете в небето. Там ще учите вероучение и ще бъдете в първи клас. В първо отделение ще бъдете. Представяте ли си? Професори в първи клас. И затова вярвам, че в небето ще продължим да се учим. Дай Боже аз да съм втори клас, нали? Да не съм като професор Младенов. Но ако тук се учим, и там ще се учим. И там ще се учим, ще продължим. И казвам на моя брат учет. Ами аз вярвам, че там Господ ще продължава да ни разкрива тайните си. Ще разкрива Вселената. И ще ми обясни и ще ми каже. На Марс има такава и такава атмосфера. И ми каза, Петре, разходи се до Марс и иди там да видиш дали е така атмосферата. И понеже аз много обичам, викам да пътувам, ще казвам, Господи, искам да се разхождам и Вселената, тая дето чудна Вселена си е сътворил, от планета на планета, от звезда на звезда да обикарям и пак да се връщам при Тебе, да научавам повече и повече. Е, с това ще занимавам през вечността. А може и да каже, моли се, Петре, моли се, ето ти можеш и да кажеш на този човек във влака за тебе две думи, а вие си говорите за политика или си говорите за Бойко, защото като пътувах във влака, там настръхнаха, ей, какъв народ ми. То ли пожарникар, бе? То ли пожарникар ще ни управлява нас, бе? А викам, какви са пожарникарите, бе? Какви са пожарникарите? Хората, които гасат огън. Рискува си живота и се хвърля в огъня да спасява деца, жени, които са вътре в огъня. Какво пожарникарите, какви хора са? А вие какви сте? Смели. Какви сте вие? Професори ли сте? А виждате ли за какво си говорим? За глупост. Това ли пожарникар ще прави България? Еми, като не може да ви оправи професор, ще ви оправи пожарникар. Това и Господ ще ви каже, ти защо не се моли за тия от Горна Малина, дето настръхнаха срещу Бойко? Ти защо не се моли за тях? Виждите, там са в ада и город, защото не са се покаяли. Ако ти беше им казал, покайте се хора, идва време, ще отговаряме за всяка празна дума. За всяка празна дума ще отговаряме пред Бога. Покайте се, моли си за тях. Може би ще се молим, може би ще пътуваме. И тогава братовчет ми казва, абе аз много не вярвам, ама като бех вика на фронта, си мислех, абе може и да има задгробен живот. Я аз на фронта да се пазя, да не убия някой човек. Да не убия някой германец. И стрелях вика във въздух. Стрелям във въздуха да не убия. От мой куршум да не бъде убит човек. Значи, пак е имало нещичко. И после, чрез него той почина и ми казва, не отивай там, на едно место. Не отивай там! И аз не го послушах. Аз вярвам, че Господ чрез него ми говори. И знаете ли какво стана като отидох там? Паднах и си счупих носа. Димчо знае къде отидох. Една сестра, която я познавам като момиче от 50-та църква, оженила се и бега от мъжа си и ние отиваме с Димчо да й помагаме, да, която мъжа е на работа, да вземе багажа и да го караме некъде. И какво правиме? Правиме престъпление. А Господ казва чрез този мой братовчет, може, нали починала е, ама Господ го е пратил и да кажи на братовчет и да не отива там. Да не отива, аз викам, не, не, ще отида. Ще отида и като отидах, паднах и си чупих нос. Ударих си от носа от цимента. И затова ако Господ ти каза не отивай, не отивай.
Отивай, отивай. Отивай. Но слушвайте се това, което Господ говори. Защото ако некои презира това, който говори от земята и презира това, който говори, ще бъде наказан. Колко повече оня, който говори от небесата. И така ние ще бъдем преобразени, нашето тяло ще бъде преобразено подобно на неговото чрез силата, чрез която той може да покорява всичко за себе си. Бог може чрез тая сила. Не чрез силата е сътворен Вселената, а от силата. От Божията сила е сътворена материята. От Божията сила. Защото силата, като се освободи, там ще каже Патриков е специалист, се получава материя. Точно това направиха тия учени и намериха частиците. Ама откъде вземахте силата, с която направихте този опит? Откъде, господа академици, вземахте тая сила? Ви направете тая частица от нищо. Съберете се академиците от целия свят и духайте да стане частица. А вие огромни инсталации. Да? Инсталации. Да, огромни инсталации в тунелите в Швейцария, огромни инсталации, огромно освобождаване на електрическа сила. Ама откъде я вземахте? Откъде я вземахте? За да направите частица. Направете я вие сами. Духнете и да стане частица. Нема да стане. Нема да стане. Пак взимате от това, което Бог е направил, нали, за да го да доказвате, че той не го е направил, а то само си се е направил. Помнете това. Не може да се създаде от мъртвата материя живот. Ама тая мъртва материя може да почне да реагира като при шаманите. Да, реагира. Ма знаете кой реагира? Духа. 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 И тук за тия, които спорят за йогийските упражнения. Един много известен японски гуру, който е специалист по тия източни религии, и отиват при него специалисти от Франция, от Европа, и го питат: на какво се дължи подобрението на здравето на някои хора чрез йогийските упражнения? Нали, вие казвате, че когато се правят много упражнения, се освобождават кундалини в кръста, и Панчо трябва да внимава с тия кундалини, защото и мен ме боли кръста. Обаче, направих си един опит сега, като бех на село. Къщата е много стара, тя е не от миналия, а от по-миналия век. И студено през нощта. И аз се увих с един шал тук около кръста. Увих се както старите хора, мъжете, нали знаете, с такива пояс. И като си заспах, спах си хубаво, сутринта става, хода по градината, кръста не ме боли. Увих си кръста тук, хубаво, нали, при тебе имало изместване там, той го е направил. Но трябва и да се пазиме. Да се пазиме, Господи е дал разум. И така Господ всичко прави да покори всичко за себе си. А защо да го покори? Защо? Защото сега някои си мислят, откъде на къде аз ще му се покорявам на Господ. А иска да те покори и тебе и мене, за да ми е добре, бе, брат. За да ми е добре. Има ли по-хубаво нещо от това? Твореца на Вселената. Почетете малко астрономи и вижте какво представлява Вселената. Галактики, галактики, звездни пътища, не знам какви, що и всичко това е дело на ръцете ми. И той, дето го е сътворил,
иска Петър Велев да се покори под неговите сили, та на Петър Велев да му е добре, да не го боли кръста, да не чете с очила. Аз ви казах миналия път, един мил брат беше казал от една евангелска църква: Петър Велев като се моли за болни, защо чете с очила? И Бог го чул, и сега отивам, взимам, почвам да чета, и сега ето чета пред вас. На 87-ма година карам и чета без очила. А 10 пъти поне са ми казвали очните лекари: трябва да дойдеш да ти направим операция, ти имаш пердета и на двете очи. Трябва да дойдеш да ви ти направим операция. Е, ето го, аз и чета без. За какво да ви правят операция, като чета без очила? 87 години. И прогледнах. Прогледнах. Господ го прави. Господ го направи. А защо го прави? За да ме покори, да се смира, да не мисля високо за себе си, да философствам, повече да мълча, по-малко да говоря, за да ми е добре. За да ми е добре. Защото Той е моя Небесен Отец. Той е твоя Небесен Отец. Бог ми е сърдит. Не ти е сърдит, бе, братко. Не ти е сърдит, ти му си сърдит. Ти му си сърдиш. Бог те обича такъв, какъвто си. Знае. Сега една сестра и дадох на времето големите заблуди. Тя е работи към БАН, специалистка е по литература. Та ми редактира книгата и ми я върна. Защото бех написал, каза това, трябва да го махнеш от книгата. И аз пиша в тая книга: ако баща ти и майка ти, ти си се родила като, или родил като малко бебе и си извинени, си се накал и се напишкал, ще те хвърлят ли на болнището? Ще те хвърлят ли? Ще те вземат, ще те столят кориците, ще ти чипкат, ще ти измият, ще те убият в нови пеленки и ще сложат да спаш, ще те целунат и ще те сложат да спиш. Това е нашия Небесен Отец. Това е нашия Бог. Той ни знае, че се цапаме всеки ден. Ама сме се нацапали, ама сме обратели, сме се... Той ни фаща, измива ни и готов. Един пастир руснак говореше по телевизията и казва: моя син много беше непослушен. А аз му казвам: Коля, не пи, не стипай там. А той отиде и стъпна, вика, в калта и целият се не пръска само кал. И аз отидах и се скрих зад едно дърво. Той пляска, пляскава в калта, целият се направи, целият се увърта в кал, в локват. Обаче се огледа, вика: търси ме, мен ме няма. И като почада в калта да пищи: папа, татко, татко, ама аз се крия зад дървото. Тате, къде си, тате, тате, тате? Аз се крия. Да видим какво ще направи. И като наду гайдата, като почна да реве, ама пищи, реве, сълзи, рони. Аз излезах зад дървото и тука съм, сини мой. Ама като ти казвам да не пляскаш там в калта, защо не ме послуша? Защо не ме послуша? Ето това сме. Това сме. А той ни чака да дойде ми при него: Господи, измий ме. Изкъпи ме. Измий ме, Господи. Нечист съм. Изми ме. И така, дойдете при него, не бойте се, доверете му се. Той иска да ни покори за себе си. Той иска да живее в нас. Как? Не знам. И аз съм си мислял. Как Господ, сътворил цялата вселена, ще влезе да живее едно толкова малко сърце, Иисус казва: ще дойдем из Отца и ще направим жилище. Как ще живее в това сърце? И двама. Ами, не знам как, но Бог е Дух. Той изпълва цялата вселена и изпълва и моето сърце. Изпълва и твоето сърце. Изпълва и твоето сърце. Изпълва всички ваши сърца и Той е във вас. И Той е...
Той е в нас и ние сме в Него. Сега ще се молиме, тук има бележки, ще ги прочита. Ще се молиме за тия, които знаете, ги имаме на списък. Благодариме на Бога за тия, които Господ изцери. Вие имате думата. Ако имате нещо против прочетеното слово, ние не го правиме като, нали, мота-мо, дума по дума да го разглеждаме. Стараваме се духа на Евангелието, духа на да запазиме. Ако имате, питайте, имаме време. Днеска няма да имам 6 часа събрание. Казвай, брат Христо, ако имаш. 15 стих пише... Моля? 15 стих, апостол. 15 стих. Ама аз ще го почитам. 16. 15. Който прочие, който прочие сме съвършени, това да мислим. Ако ли за нещо инак мислите, Бог и Него ще ви разреши. Разкри. По-нагоре пише, че не е съвършен, тук пише, че са съвършени, а в други превод пише, че думата е зрели. Не знам защо. Които сме зрели. Ами, той говори за... Смисъл. Духът да ви си, брат. За духовно вече съвършените, зрелите, кои могат да бъдат съвършени? Ние вярваме, че апостолите чрез Святия Дух са били усъвършенствани. Има такива книги. Духовно усъвършенстване. От Николай Светогорец, от други свети. Как да се усъвършенстваме. Духовно, не физически. И там има много съвети. Има такива обети, които поемат, примерно, някои монаси, млъкват, за да не грешат с дума, затварят си устата и цял живот мълчат. Аз видях такъв човек в Брачанския манастир. През цялото време един дядо седеше там с бели коси. Ние ломбуркаме, говориме, препираме се, караме се. А той и усмихнат, и гледа усмихнато и си мълчи. Питаме свещеника ми, този човек няма ли? Не, вика, не, нямам, обещал пред Бога да не говори. Приели такава схизма ли се казва? Да. През целия живот да мълчи и да се усъвършенства. Други се усъвършенстват в... Съветвам ви, благодаря на сестра Мария, за нейните подаръци, тя ви подари добротолюбието. Вземете, четете добротолюбието и вижте през какви войни, през какви борби минават светиите. Светиите, да не говориме ние, грешни. И да не се чуди вече, колкото повече се доближаваш до Христа, толкова по-големи изкушения ти праща лукави. Ала Бог ги допуска. И затова не може да приемеме това лъжливо учение, което се проповядва на Запад и на Север специално. Там ми се обаждат брати и казват, знаеш ли тук в Швеция, че в църквата казват, че който е болен и който е сиромах, той е прокълнат. Това се проповядва от амбоните. И аз ги питам, тия шведи и тия американци, Йов, сиромах ли беше? Стана ли сиромах? Загуби ли всичко? Отрече ли си от Бог? Болен ли беше? И болен беше. Прокълнат ли беше? Прокълнат ли беше? Благословен беше. Беше благословен. И дяволът каза, да, покланят и се почитате, уважава, защото си си го заградил. Благословил се. Я служи ръка върху него и му вземи всичко да ви им дали ще те благослови. Добре, вземай му всичко. Благослови ли го? Пак го благослови. Само жената му даде един нечестив съвет. Какво му каза жена? Прокълни Бога и умри. Затова не всички съвети има. Много ценни съвети от съпругите ви, но внимавайте, не всички съвети са от Бога. Някои са от лукави. Прокълни.
Бога и умри. И той какво отговори? Само доброто ли да приема? А лошото? А злото? А той се заблуждаваше и мисли, че Господ му наказва. Така много често и ние. Господи, защо си ме наказал? А не си даваме сметка, че врага ни наказва. Че греха ни наказва. Греха, главно греха ни наказва. И така, можем ли ние да бъдем съвършени? Много е самонадеяно някой от нас тук да каже, че е съвършен. Веднага ще падне. Веднага ще пропадне. Защо? Защото лъже. Защото ще изложи. Защото е лицемерие. Той, който каже тук от Авона и каже, аз съм съвършен, той лъже. Защо? Защото не можем да кажем съвършен е само Бог. А ние сме грешни човеки. А ние се стараем, ние знаем от житията на светиите, а евангелистите не я обичат тая книга. Грешат! Много грешат евангелистите, като не четат житията на светиите. Там може да се научим на много неща. Тия светии са минали през тия изпитания. Изпитани са били. И ние можем да се получаваме от тях. Е, може да има някои неща, които ви се виждат прекалени за нас, за нашето време. Но за тях не са прекалени. Аз си спомням за един брат, свидетелстваше, че са го накарали да се влече държавна сигурност през зимата и са го пуснали в един варел със студена вода. През зимата в най-големия студ. И викаме, как оцеля? Не знам бе, брат Петър. Водата стана топла. Абе, изведнъж... Господ! А? Господ е това! Абе, изведнъж жената, водата стана, вика, топла и аз пошлях да си пея. И аз си пея, ония около мене, едно време това, вика, офицера, вика, абе, изваждайте го, това магьосник, бе. Абе, той е направил, вика, водата топла. Обличай се, излизай. Може ли да го направи Господ? Може би, той е сътворил вселената, колко е да затопли. Ние се молим и тук и някои брати и сестри казват, усетих топлина по гърба ми, усетих топлина в главата ми. Каква е тая топлина? Да не е на Петър Велев топлината. Това е топлината на Святия Дух. И той може да направи чудо. И може да ти цели. И така, кои са съвършени? Въпросът не е така маловажен. Кои християни са съвършени? Които живеят точно по Божието Слово. Които живеят точно по Божието Слово. Дали живееме точно по Божието Слово? Господи, аз те обичам. Ако ме обичаш, ще пази заповед. Заповед, пазиме ли му заповед? А гневиме ли се? Не трябва да се гневим. За съжаление, аз също изповядвам, че напоследък се гнева. А това не върши Божията воля. Гнева не върши Божията воля. Ядосвам се за някой, че ти му говориш един път, два пъти, сто пъти, той си знае неговото и си философства и се опитва да ме убеди. И се гнева, нали казал съм ми, че Господ ми казва да хвърля телефона. Звали един път, пет пъти и накрая почна да ми философства и да ме учи на десетия, на петия път и ме взима за слушател, тя да ми обяснява и аз си гася телефона и се ядосвам. А не трябва да се ядосвам. И гася телефона без да се ядосвам. Аз съм свидетел на няколко хора, които са ми казали в очите. Твоето търпение ме бесява. Ама тогава беше преди години, когато аз само пеех. Само си пеех. Идват, ти си такъв, ти си такъв, ти си мъченик, ти си лъжец, ти си фалшив християнин, ти си... Аз почвам да си пея. И си имах една любима песен и тя беше 501. Пея си тая песен
те гърмат, гърмат, гърмат около мене, ударат по това и казват, вбесяваме твоето спокойствие и си заминава. Тогава бях така спокоен. Сега малко съм се изнервил, а не трябва. А Господ иска да бъде спокоен. И затова ми написа на Нова година. Мълчани, търпени, покаяни, послушани. Само това искам от теб. Първото е търпение. Тоест, първото е мълчание. Когато те нападат, мълчиш. Мълчиш. И много ми харесва тоя пример от Корана. Нали, как ще даваш пример от Корана? Ами, давам пък, който иска да го слуша. В Корана има един пример. Мохамед и Али се разхождали и срещнали един противник на ислям. И почнали да говорят против Мохамед. Ти ли бе, ти си лъже пророк, ти си такъв, ти си откраднал от християните, ти си вземал от евреи, ти си направил един Коран, тук всичко е лъжа и твои измислени, фалшиви учения. Ти знаеш и какъв си, ти си такъв, ти си такъв. И той е стоял, Али е неговия, как се казва, тъст на жена му, баща. Али стоя и го слуша. И по едно време Мохамед каза, ти ли ще ми съдиш, бе? Ама ти кой си, бе? Ти си такъв, ти си такъв, бухлук, ти си такъв, такъв, такъв. И Али си тръгнал и го зарезал. Мохамед го гони и вика, Али, защо ме изостави, бе? Ми това може да ме убие, бе. Ти защо ме изостави? Когато вика ти мълчеше, а он я говореше, видях видение. Какво видение? Седем ангели му запушваха устата на оне и тъмън му запушиха устата, вика и ти се обади. И като се обади, вика, ангелите те оставиха и си тръгнах. Ето ангелите те оставиха, аз ще моля да ти помогна. Не мога да ти помогна. Когато некои ви напада, мълчете. Ангелите ще му запушат устата. Ангелите ще му запушат устата. Ама това го е писал Мохамед. Абе, кой ще да го е писал? Ще му запушат устата на това, който ви хули, говори против вас. Те знаят как. Обадиш ли се, даваш им материал и те почват отново. Даваш им материал. И така, за да бъдем съвършени, както пита брат Христо, трябва да се научим да мълчим и да отговаряме само с да и не. Направили ли сме го? Питам ви вас. Не. Така ли говорим? Не. А Исус какво каза? Което е повече от да и не, какво е? От лукавия. Другото от лукавия. Другото от лукавия. Да, не. Ама не, аз искам да ти обясня. Колко и да ми обясняваш, не. Не съм съгласен. Не. Да се кръщават ли деца? Да. Ама не, те не разбират. Да, да се кръщават. Да. Аз съм да. Ти може да си не. Ти си стой в твоето не. Тогава ще бъдем между съвършени. А сега сме далече от всяко съвършенство, но съвършен е той. И ако нещо е направено съвършено в нашия живот, той го е направил. Защото точно тук е лъжата на дявола. Той се опитва някой човек да го направи съвършен. И това е началото на едно заболяване, което се казва шизофрения. Хората, които са болни от шизофрения, се опитват да бъдат съвършени. В думите, в мислите, в поведението си, но не са, те се заблуждават. Те се лъжат, че се съвършат. Те си мислят, дявол им казва, това не е така, това е така. И ако един човек болен от шизофрения, ти каже нещо и ти му кажеш, не е така, той може да скочи и да те набие. Защото той си мисли, че е така. И ти не можеш да му противоречиш. И така, не се опитвайте да се правите на съвършение. Не е от Бог. Той знае, че ние сме несъвършени. Само Той е съвършен.
А това е една лъжа на дявола. Нали? Ще станете съвършени като богове. Не може да станем богове. Докато сме в тази грешна плът, греха, както казва апостол Павел, лесно ще ни омотава. Ще ни омотава или омотава. И затова бъдете си такива, каквито сте. Не искайте от хората да бъдат съвършени. Ти не можеш да бъдеш съвършен, искаш хората да са съвършени. Ви не могат да бъдат съвършени. Ама обичай хората такива, каквито са. Тоя блудни коня, крадец, тоя лъжец, пак го обичай. Защо? Защото Бог го обича. Бог го обича. Не мога да го обича. Вие, щом не можеш, значи Божията любов къде е? Къде е? Къде е Божията любов? А трябва да обичаме грешните. Сега с ваше разрешение ще седна вместо да ги чета прав и ще седна, ще ги чета, нали? Нямате нищо против. Малко да отдъхна. Оп! А други въпроси има ли? Брат Христо, съгласен ли си, че не можеш да бъдеш съвършен? Не, аз за мен не говоря. Това е апостол Петър. Само че в един правил пише, по-нагоре пише, той каза, аз не казвам, че съм съвършен, не съм достигнал. Но се стрема към съвършение. Да, това иска да кажа. Е, там е пътя. А в един другия правил е такова, зряво. Това вариант го зарази, това е да нагласи работите. За да успокои нечестивците, че не могат да стигнат до съвършенство. Ами не могат. Не могат. Ама кой? Ама аз съм. И ти кой си ти? Кой си човече? Какъв си? Извинявайте, че го повтарям този случай. Когато на едно събрание величаха Ленин до небесата, Иван Лапанов от моята бригада стана и каза, имам въпрос. Кажи въпрос. Другаря Ленин, съвършен е, съвършен, той е идеален, той е светец. А ходил ли е на туалета? Мартиния се гна, вън от събранието, напускай завода, изгони кого на другия завод. Другаря Ленин е ходил на туалет. Ами другаря преси. И той ходи на туалет. Ама нема съвършени, бе, не ги идеализирайте тия човеки. Абе не ги идеализирайте. Ама това е нормално това. Това е нормално един човек да ходи на туалетна. И затова та Ленин бил та, Маркса, Сталин та, Хитлер та. Хитлер бил велик. Какво му е велик? Велик е само Бог. Само Бог. Другите сме човеци. Важно да не загубим спасението си. Тление. Тление. Това сме. Тление, което смърди. Брати и сестри, моля ви за помилване. Подкрепете ме за изцеление на краката след падане и нараняване. Сестра Емилия, благодаря ви. Емилия, тук ли? Да, тук ли си? Добре. И от маската, да. Ох, миличките, за... Внимавайте с падането. Тия ги четахме на брат. Но пак ще ги прочетем. За брат Веско, за укрепване баща му Илия, той е царен. Обаче има възрастене, има деменция, има халюцинации и възстановяване след като пробъл поведува COVID-19. Майката Йоланта за изцеление и възстановяване след като е проповедувала. Сестра Лили Петрова, 85 годишна. Сестра Павлина на 77 години, за здраве, сили, защита и милост за семействата. Одобре, чрез сестра Тима, за баща и Тима, 85 годишен, деменция. Брат Христо, имаш ли връзка с Дима? Ами, има един телефон, какво да ѝ кажа? Кажи да ми даде, напиши си, да ти изпрати адреса на това семейство, което е в голямо затруднение и няма какво да ядат. За да им изпратиме
продукти за яден. Така предлагат едно семейство, които могат да изпратят продукти. Има и други събрани. Но... Има и още продукти събрани. Да. Но пари не могат да им изпратят, защото се съмняват, че тоя номер го правят наркоманите. Гладен съм, няма какво да я. Изпратиш му пари, той си купи наркотици. Нали ме разбират? Да. А ние може да изпратим пари на сестра Петка от Добрич. Тя да напазарува там, но при условие, че няма да им дава пари. А да напазарува и да им напълни хладилника, да има какво да ядат. Но пари, тия сестри казват, не искаме да даваме, защото не знаем къде отиват. Дали не отиват за цигари, за наркотици или за нещо друго. Аз направо ще ви пиша там, да ти пише в скайпа. Да, да ми напишеш в скайпа. Сестра Петка да ми напише. Брат Ради Василев и за майка му Иванка, за Сузана, за сини Арменак, който е с рак на панкреас. За рак на панкреаса трябва пълно, пълно покаяние. Изповед, мирният договор, изповед на смъртни грехове, ако иска да получи царение. Най-главните грехове за рак на панкреаса е прелюбодейство, аборти, лъжи свидетелство, предателство. Ако е вършил предателство и клетви. Клетвите се връщат върху главите на болни. Върху главите. Моля църквата да се помолите. Имам болки, възпаление и отук в дясното коляно. Моля Господ да покаже милост към Йонка и да защити от дух на хазар синът ми Ангел, сестра Русица. Спасявайте се от този дух на хазар. Сестра Русица е четвърти човек с проблем в коляното. Явно има някакъв вирус, може да има. Няколко души се обаждат с проблеми в колената. Ние ще се молим така. Сестра Радка има проблем в коляното. В коляното. Ето, още един човек. И аз имам проблеми в коленето. Ето. И аз. Ето. Една, две, три, четири. И тия три, дето ги знам. И тук пет, и сестра Радка шест, седем. Сега в коленото. Какво да правим? Господи, умъртви го този вирус, който атакува колената на твоите брати и сестри. Сега има и друг проблем с колената. Трябва да говорим истината. Един ден Божидар Ников, служител в телевизията, дойде и казва: идвам да те помоля, монсеньор Христов Пройков, епископа на католическата църква с източен обряд, има проблеми в колената. И те моли да дойдеш да се помолим за него. И аз отидах с него, отидахме. Тя е тук до руския паметник, църква. И аз му казвам: абе, как Библията казва, че по-малкият се благославя от по-големия? Аз съм мирянин, а пък ти си епископ. Как се моля за епископ? Абе, няма значение ми. Пред Бога не се знае кой е голям, кой е малък. Пред Бога някой може да е патриарх и да е малък, а друг да е мирян и да е над патриарха. Пред Бога е така. И сега аз не знам, но Божидар ми казва: ето тук в тая стаечка, една много малинка стаечка, по цели нощи стои на колена. Да не би и вие, като стоите на колената, да ви са се подбили колената и да ви болят колената. Защото в преданието се казва, че апостол Петър са му казвали, че е камила. Колената са му били като камила.
защото часове е стоял на колена на молитва. Ама те свикват колената, като сме на коледене. Вярвам, че Господ ще направи колената да ни болят, да не е обратно. За това, че ни коленичиме, да ни болят колената. Нали, оне път свидетелството за кръста беше това, като е поклон пред Христос се оздравява. Да, един поклон пред Христос се оздравява. Но така ще се молим и сега за ангел. Това е голем бич, казахте. Демон, сестра Роси, моли си за ангел и ние се молим. Това е страшен демон. Страшен. От дома дойде един мъж и се представи. Брат Петре, аз съм палестинец. Ожених се за българка. Имам две чудесни дечица. Но съм роб на хазарта. Работа в един ресторант. Взема ли парите? Тичам в бингото. И докато не ми вземат последната стотинка, не излизам от там. И се прибирам и децата реват глад. Моля ти се, моли се, вързан съм от този бяс на хазарт. Ами ако се подкласим. Няма да се подкласим. Имаше един мой работник, той пък с това тото прави комбинации и всичките пари на тотото. И му отидах на гости, Асен се казваше, Асене, в Красна Поляна живееше, един висок, хубав мъж, танкист е бил по времето на... участвал е Втората световна война, възрастен човек. Вика, Пеца, викаше, Пеца, ами ако се подкласи, ами няма да се подкласи. И отивам от тех, на едното легло един леген, на другото легло едно ламаринено корито и къщата му тече. Абе, Асенчо, абе тия ти обраха парите, абе, оправи си покрива, бе, дай ще съберем бригата да те... Не, не, аз съм сигурен, че се подкласи, абе няма да се подкласи. Няма да се подкласи. Тия милионери от хазарта, откъде са станали милионери? Е, от този дух. Съжалявам, че го казвам. Мартин Димитров, уважаван от мене. Вечеряли сме, той ме е канил на гости един път, два, пет, десет пъти в неговия дом. И сега стана в народ, събрай и казва, хазарта, трябва да се защити хазарта. Бе, хазарта ли се бориш, бе, християни го? Колко държава е християни? Новороден, кръстен. Мисля, че в Благове сходи до църква. Съжалявам, не може, стане, влезеш ли там, почнеш да защищаваш хазарта. Съжалявам, но това е истината. По време на комунизма хазарта беше... Се преследваше и играха тайно. В джамиите и в църквите се криеха да играят хазарт. Но се молим и за ангел, защото това е демон и той е много жесток. Много жесток демон. Лъже го, това ще спечели, това ще имаш, онова ще имаш. Нищо няма да имаш. От хазарт много почтени хора са загубили целия си живот и имот. Брати и сестри, молете се Господ Исус Христос да излекува дъщеря ми, Стефанини. От образуванията в гърдите и сестра Ваня. Има туморни образования. Добре. Стефанин. Бог да върне у дома всички блудни дъщери и синове на нашите деца. Да ги изобличава, осветява и трайно да ги смирява. Амин.
Бог да ми помага да довършвам нещата до край, да ме промени силно, сестра в Господа. Едно по едно карай, сестро. Има сестри, които са захванали 100 работи наведнъж и не могат да извършат нищо да свършат. Едно по едно. Това го свърши и после почва и друго. Следващото почва и след това, а не наведнъж. Господ да защити и да благослови преследваните за вярата, чужденците, сираците и вдовиците във всичко и в преизобилно. Обаче трябва да знаем кои сираци и кои са вдовици според Божието Слово. Вдовица, която живее разпуснато, казва апостол Павел, е жива умряла. Вдовица, която живее разпуснато, е жива умряла. За такава вдовица не трябва да се занимаваме. Сираци, които крадат, крадат и живеят разпуснато, са живи умрял. Живи умрял. Освен това, те не са сираци. Баща им жив, майка им жива, а ги водят сираци. Сирак е, който баща му и майка му са починали. Полусирак е, който един от родителите е починал. Другите не са сираци, другото е лъжа. Пълна България с лъжливи сираци. Майката жива, бащата жив, не са подписали, за да може майката да взима като самотна майка пари и сина да се води сирак. И той да взима помощи, като не са сираци, те са лъжи сираци. А сираци са тия, които бащата е мъртъв, полусирак. Ако и майката и двамата са мъртви, тогава е кръгъл сирак. Чули ли сте тая дума, некъде из пресата, кръгъл сирак? Нема и да чуете. Нема да я чуете. Защо? Защото те искат да ни докажат, че тия хора, на които и бащата и майката са живи, идват и пият, ние трябва да им помагаме. А те, лентяй, не искат да работят. Не искат да работят. Ето, бехме с брат Димчова и Сара и Пламен. Първото дете помазани и сила, второто дете помазани и сила, третото няма сила, четвърто няма помазани. И аз им казвам, това дете е кръстено, да, и това е кръстено. Вие сте венчани, да, венчани. Вие не сте венчани, не сме венчани, децата не се кръстени. Децата не се кръстени. А децата ми се водят сираци, нали? Да, сираци, а бащата и майката в църква. А тия деца били сираци, ми не са сираци. Това е лъжа. Влизате в църквата и лъжите. Влизат и лъжат. Да се молим Бог да отдалечи и обезвреди враговете на моето семейство и домакинство. Завинаги те са зли и по-силни от нас. Но сестро трябваше да отпълзи. А Бог е по-силен от тях. А Бог е по-силен от тях. Амин. Алелуя. Това го четах, но пак ще го прочета. Моля се Бог да даде здраве на недоносените близнаци. На сестра Йоана, близнатица Мария и Карина. Все още имат изкривени очи. Много от недоносените деца остават с незращи, не са развити очите. Може би в последния месец се доразвиват очите, те ги раждат в седмия месец и дечицата са незращи. За съжаление, и тия деца имат очи, но не са добре оформени и не са добре развити.
Молете се Бог да помогне да им се оправят. Тя да се оправи, децата да се оправят. Молете се Бог да помогне на Йоан да има нормално двигателно развитие. Това е друг човек. Кинезитерапевтите се съмняват, че може да е церебрална парализа. Моля се Бог да помогне и на двамата да започнат да качват нормално тегло. Двамата това са близнаците Мария и Карина. Амин. Да се помолим на Бога за вяра, която е в кома, за Райна с слуха, и Мер Виктор Алцхаймер. Алцхаймер. Да се молим и за Виктор. Има проблем с бъбрека Лачезар. След операция на простатата има осложнение. Всичкото изцеление е за слава Божия. Благодаря. Съжаляваме за тия братя, дето си направиха операция на простатите и сега имат проблеми. Благодаря на Бога за любовта му. Брати и сестри, да се помолим и за Розалия и Кристина. Бог да ги защити от лукавия сестра в Господа. Сега, ако вие имате да предложите, ето тук има дрешки, ще се молим за тия дрехи. А може ли за Вили първо да се помолим и да тръгваме, брат Тешко? За Вили? За Вили? За Вили да се помолим и за тръгваме. А, вие... О, добре. Ама, не чуваме какво прави Вили тук. Еми ето я. Ама ето я. Щом си дошла тук, ще се молим първо. А има още един човек от Пловдив. За сестра Елена. Помолим и за нещо, защото тя трябва да стане. Тя е с рак на костите, нали? На гърдата и това. Добре. Да, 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 как да не може? Така. Стой, стой. Храниш ли? Когато си по-мъдър и по-добре, Боже, благодаря. Господи, благодаря ти за Лолета. Ти знаеш, ти какво? Защото ти е съгрешило от малко момента в този момент. Да. Полиция с твоята кръсичата и проси. Ако има наследствено обременено с отци и правци, покрий всичко с твоята кръв. Ако има клетви, заклинания, магиосничества и други сатанински дела, Господи Исусе, разруши ги, защото е вписано за теб, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Амин. А и това заболяване на панкреаса е дело на дявола. И затова като си съединявам с Божия Дух и с тялото на Господ Исус Христос, църквата, заповядвам ти, дяволе на панкреаса, княже на болестите, напусти тялото на сестра Виолета, вън от тялото. Амин. Стига там, където Бог те приел място и не се връщай и не обреждай друга душа. Злез, умри, душе болести и нечист. И това твое образование
да изсъхне из корен, Амин. Да се стопи, Амин. Да се разпадне, да изгори, Амин. Да се обърне и да напусне тялото на Сестра Виолета и тя да дойде и да прослави името Господне в голямо събрание. Амин. Господи, благодарим ти, че ето тя изповяда, че се чувства по-бодра и идва сила в нея. Ние те молим, Господи, по-бодра и по-бодра да става. Амин. И съвършено да бъде изцелена от твоите рани. В раните на Исус, пази и царена сестра Виолета. Господ да те пази, да ти помага и да те укрепи. Амин. И да се изпълни със силата си. Амин. От темето на главата ти, до пръстите, на краката и ръцете ти да мине. И силата Божия, Святия Дух да премине и ти изгори всяко враже присъствие в тялото ти, душата и духа ти и в дома ти, Господу, свети и дома ти, и седата ти, и съпруга ти, и целият ти дом. Амин. Значи на празничник паради понякога с гърмат уръдия. Е такива уръдия гърмат. А второто видение е един малък бял кораб, капитана е останал на палубата и ходирал в бял кораб. Кораба тия съюзи за победа, Господите победител, предвидно, повярва и ти ще има победа. Той е втори път се бориш. В началото на събранието тя нямаше, но тогава пак вижда това Виктор и Виктор. Виктор си победа. А сега? Това е един нежната група. Така вижда някаква черна птица, подобна на тръбата, но по-голема, така като че е облита. Както какво? Облита, все едно облита, но още я вижда, не е да изчезва. Амин. Демона на ръка ти отиде. И аз се им възстановявам. Амин. Благодаря ти, Господи, и Василий, че ставаш, благодаря ти, че изподаряваш от тази сутрин. Благодаря ти, Господи, аз нали, не знам дали си ме чула. Аз всяка сутрин, като се събуда, и казвам, Господи, благодаря ти, че им подаряваш и това ден. И една сутрин, когато беше много болен и се задушавах вече. И виждам от тая страна, че идва един череп към мене. Баща, нали, като череп и кости, идва към мене и аз извикам. Господи, да кажа, благодаря ти, че им подаряваш това ден и чух. Тук съм. Тук съм и от тогава болестта. Тук съм до Тебе, Господи, и Той до Тебе. Той изпълва и кой, мой, нейния дом, неговия дом. Всички домове, Той изпълва от себе. Тук съм. И така, да благодарим. Да се молим и да се трае лен. Господи, сестра Елена е оперирана от рак на гърдата, но сега има ресекции, черният дроб, костите и коремната област. А коремната област е от химиотерапия. Ние сега те молим и това поражение от химиотерапията да бъде премахнато и да бъде възстановена хранително, милателната и система, да може да се храни и да заяква. Дяволе, души на рака, в името на Отца, Сина и Святия Дух ти заповядвам да напуснеш това тяло. Аз чух от устата на сестра Елена, че вярва, че Исус е Син Божий. Трябва да приема за Свой Господ и Спасител. И нямаш власт и дел на тея, напускай! Сега напусни костите й, напусни коремната област, махай се от черния дроб, махай се от гърдата, отивай там, където Бог те определил място и всичките ти образования да изсъхнат, да се супат, да изпърят, да се обърват и да напуснат тялото на сестра Елена. Господи, вярвам, че ти я приемаш. Моля се сега,
Запиши името Елена на небето. Амин. Да проведе твоите ангели по съупълството около нея, да я пазят. Ако има изговорени клетви срещу нея, сега ги разрушавам в името на Исус. Моля те, ти като дойдеш, ще разрушиш делата на дявола. Моля те, разруши делата на дявола в живота на сестра Елена. Амин. Изпълни я със силата си. Амин. Господи, те са дошли тук с вяра. Господи, са дошли в това състояние с вяра. Господи, моля те да ги цариш съвършено. Амин. Да, да дойде с радост за свидетелство и да ни насърчава. Амин. Господи Божество и съпруги, благослови децата, благослови роднините. Моля те, Господи, благословия за духовни и физически благословения. За духовно и физическо здраве и сърено. В раните на Исус бъди и сърена. Амин. Да си прочете 90-ти псалом по синодалното издание и още нещо. А молитвата с вяра ще придигне страдалеца и ако грехове е сторил, ще му се простят. Повярвай тая молитва, че ако грехове е сторил, ти се прощава. Е, втората молитва е в началото. Молитва виждам, Фриси го рисуват като Фриси нашия. Да, пише. Пише с пачка. Виждам от тази картина, че пише нещо с пачката. Това е цялата молитва. А сега, виждам части от самолет и по-скоро виждам едно три лопатно витло. Това е на двигател на самолет. Целият самолет не го виждам, но витлото не се върти. Ами трябва самите вие и самата ви да се може. Със своите ли? Гледо ли? Господи помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй. Добре, имате ли молитва на Христа? Не ги подценявайте, защото ако ти идете при евангелистите, те са писали молитви. Писали, не писали, те си имат значение. Всяка молитва има значение. Атеистите се подиграват. Господи помилуй. Нема Господи, наистина че ни помилуй. Повярвайте, че Господ ви изцелява. Аз усетих помазание върху вас, вярвайте, че Господ ви посреди и ще видите. И нещата ще се променят. Самото ви идване тук при нас е вяра. Ние вие дойдохте с вяра. Виолета дойде с вяра. Тя си отиде. Обаче тя дойде с вяра. Тя пък е рак на панкера. Това, че вие идвате при нас е изповед и декларация на вяра. И вярвайте, че Господ няма да остави и най-малката вяра без внимание. Най-малката вяра, най-малката упование Бог. Той няма да се остави без внимание. Бог да бъде с вас. Имаше силно действие. Не знам как се чувства сестрата. Имаше мощно присъствие, силно действие. Усетите ли вие нещо? Помазани. Топлина. Топлина. А по костите нещо усетите ли? То, в принцип, по кости е най-малко. То не е само усещане. Аз ти казах, видели, кой това си нямаш. Бех в православна църква и ми попитаха. Имаш ли тук помазание в православната църква? Викам, не знам дали имаше помазание, но много ме болеше кръста. И като влезнах тук едва ходих. Като излезнах от църквата, вече кръста не ме боли. Така че Господ е на всяко място. И тук и православната църква. Не се притеснявайте. Може да ходите и право. Не слушайте тия евангелисти, които казват, там го нема Господ. Господ е навсякъде, във всяка църква. И двама, трима, вие като съберете двамата, Господ е между вас. Вярвайте. Така, да. Има ли мирни договори? Аз съм им изпратил електронно. Христа ми изпратил. Едно, по мирния договор, тук ми има и тук ми има. Господи, прости му. Господи, прости му. Добре, сега вие може да се отивате. Аз се върхи, молите.
А кой се помоли на това? На това ладно? А къде е? Коя е тази църква? А евангелска църква? Да. Това ще носиш ли си това? Аз имам вкъщи троден. Брат Петър, ето. Чакай, нещо става. Какво става тук? За помазване. За молитвеник си говорим. Нямах молитвеник. А, молитвеник? Да, молитвеник ще му видят и мирен договор. А, не, Господ, вече казах се. Ето мирен договор, Приков. Искам Господ да чуе. И дявола да чуе. Амин. Вярваш ли, че Господ Исус Христос е роден от девицата Мария? Без мъжко присъствие. От девицата и от Святия Дух. Вярваш ли? И аз те помазвам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Вярваш ли, че Той умрял на Голгота на кръста за твоите грехове и за моите грехове? И аз те помазвам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Вярваш ли, че е възкръснал? И аз те помазвам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Вярваш ли, че ще дойде втори път да съде живи и мъртви и ако ние продължаваме да грешим, ще отговаряме за греховете си? И аз те помазвам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. За пълно божествено изцеление на духа, душата и тялото си. Божието помазание да остане върху теб до пълното ти изцеление и спасение на духа, душата и тялото ти. Амин. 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 За този арменяк, който е също рак, кога се помолим за него? Тая сестра е била в Испания, имала откровение, че некои трябва да положи ръка върху нея за изцерение, но от тогава, след като е положил ръце върху нея, тя има проблеми. Сега, сестро, къде? Брат Петра, понеже имам силни болки в коляното, не мога да ходя на работа, бреш се помоли. Ще се молим на общата молитва, тия хора са от Пловдив, те са от Драг, а вие ще изчакате ме. Повтори след мен. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Кръвта на Господ Исус Христос ме изчиства от всеки грех. И в неговите рани аз съм изцелена. И в неговите рани аз съм изцелена. Цялото изречение. Кръвта на Господ Исус Христос ме изчиства от всеки грех. В неговите рани аз съм изцелена. Може ли да? Кръвта на Господ Исус Христос ме изчиства от всеки грех. В неговите рани аз съм изцелена. Еми, какво те смущава? Ти казваш, че имаш някакво смущение. Какво е това ти? Някакви такива объркани мисли. Не мога да спя, учих да се. Не можеш да спиш? Да, учих да се и сега там с капчета спя. Като не можеш да спиш, ставаш, имаш Библията и почваш да четеш. И оп, достигват и се, оп, леглото и застигат. Да, правя го. Ето другата, да ставаш на колена, молиш се и избориш се и заспиваш. Моля се и тези сестри, които сте молили тогава за намерение, за да ме изчистите от техния дух, защото при това ми те са били... От кой дух да ви очисти? От техния, това на покраване, което чувствам. Ама те 50-те ли са ви? Молите ли са за кръщение от Святия Дух? Не. Аз съм се кръстила много подавно. Пловдив, понеже съм от Пловдив. Ама какво е това смущение? Кажи го, изповядай го. Виждаш ли зверове, видения, змии? Виждам, да. Змии?
Не точно зли, има някакви такива чисти сили, които ме натоварват. Не знам какво е точно. А от тогава от както положи? Да, от тогава, да, бях толкова бъдна. Как се казваш? Иванка. Иванка. Господи, ето тази сестра Иванка и погадва, че като е била в Испания, някои хора са положили ръце върху нея и от тогава духовно тя е смутена. Има нападения, не може да ги обясни. Но тия неща не са нормални. Ние те молим, ако сестра Иванка се е натоварила от тия човеци, които минават за християни, а в действително са били окултисти, ние те молим да я очистиш, да я очистиш, да я освободиш, да я развърш и да я освободиш от всеки болест и нечист дух. В името на Отца, Сина и Светия Дух ми заповядвам болестни духове. Напуснете духа й. Престанете да смущавате тази наша сестра с лъжливи видения и откровения. Махайте се от духа й. Напуснете душата й. Напуснете тялото й. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Развързвате и те освобождавам в името на Отца, Сина и Светия Дух от всяко демонично връзване, което може да е било извършено от тия човеци, минаващи за християни, в действителност да бъдат окултисти. В името на Исус бъди свободна, бъди изцелена, в раните на Исус бъди здрава, иди си с мир. Амин. Слава на Бог. Светлина. Светлина. Господи, тъмнината да изчезне от Ваня. В името на Исус. И тя да ходи в светлината. Амин. И мирния договор изповядваш ли? Тя не знае. Не, аз не знам. Вземете мирния договор и си изповядвай. Вижте как ти да господи. Панчо има това. Христо имаш ли или друг? Не, аз ли. Ако имаш, питам, но не е да се задете. Ако некои има. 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 Ето, трепиш, не така. Съкратени го има. Съкратени. Чакай, също. Чакай, тъй да. Да. Тръгвате. Да, тръгвам. Да, благодаря много. Благодаря. Господ да бъде благодаря. Добре. Господ да бъде благодаря. Да се види той, да се попиташ, тя не знае какво е виждаш. Роси, какво става? Колената ли? От две седмици, търсото колялото е много, а дори среща по първо ми. Господи, молим ти за сестра Ракита, тястото коляро, те е потъло. Ето, няколко души се обадиха, болки с колената. Не знаем какво е това. Господи, ако е демон, мамри го. Ако отравяне, очисти го от организмите на тия брати и сестри. Тия дето ни ръсеха отгоре с титан и с алумини. Не знаем какво направиха горкой. Ако е от това, ако пък не е от това, ти знаеш. Но не може толкова 7-8 души да оплакват от болки в колената. Тая напаст да напусне църквата. Душе болестен, зълен и чист, който атакуваш колената на моите сестри и братя. Вън от църквата! Вън от ружица! Вън от коляното й! Дивай там, където Бог ти оприял място. Се връщай и увреждай друга душа. Господи, изцели коляното й. Да може Господи да ти гледа работата, да преживяват. Молим ти за нейния син ангел. Развържи ме освободи от този демон на хазарта. Дай му сили да отсече хазарта. Един път завинаги да се откаже. Господи помилуй. Мили се и за дъщеря и Йонка. Развържи и освободи и целия Господи от всяка немощ и от всяка болест. Дай пълна победа и пълно изцеление, тогава душата и тялото. Развържи, освободи
Светанка, изцери костите, ставите в колената й, изцери кръста й, макай се от кръста й, душа ли жизни има, пирито ли злата пускай, атакуваш, гърдачките стълба, колената, макай се в бивите, отиве там, който се покрива в бивите. А за ангел го е фанал едно ласо и го дърт. Както да се предата на тяло. Амин. Господи, да бъде с тебе. Добре. Кой беше господин? Аз. Господи, моля ли те за колената на тази сестра, има проблема в коляното и цари колената й. Моля ти и цари колената й, не знаем и причината, но иде отворен от вируса, като последствие ти знаеш, но те моля, цари колената й. Освободи цари и помилвай я, пусти тръквете й. Четете го и си изповядвате точките ги на вътре и по тях, ако сте грешили, казвате и отказвате и да се махвате. Молим ти, Господи, и цели, и бъбрици, и кръсти, и колената, дай съвършено здраве. Стоматолог. Амин. Други с Бог и с колената, като вярва. Имайте мир, ще стане. Просто трябва да повярвате, ако не вярвате. Ако формално го изповядате, няма да има ефект. Но ако го отвърте, го направите, ще има ефект. Аз няма хубаво да си назове. Обаче, имаше да бъде. Не виждам. Обаче, за нея виждам. За Русита искайте и ще ви се намерите, търсете и ще намерите, колкото и ще ви се отворите, защото който иска, получава, който търси намира и който опасно ще се отвори. А за ангел го виждам хванат в едно ласо. Тук през кръвта и някой го дърпа, като се навежи. Ами вързан е от дух на хазар. Вързан. Това е. Една вила и с един куп брикет. Не знам вила как се живе и брикет. Не знам, пика ли от тебе. Лора и Емилия. А вие другите ми достатък. Къде е Лора? Господи, молим ти за Емилия, колената ли? Молим ти, Господи, изцери колената на Емилия. Падала е, не може да я държат. Укрепи колената й, укрепи ставите и кровите. Каквото ти е съгрешавало от малко момиченце, прости греховете, почисти от всяка неправда. Възкреси я за нов живот, Господи. И цари дъщеря Елора. Моля те, подари прошка на греховете и царея за тяло. Моли ми те за духовно и физическо изцеление. В името ли Исус. Амин. Господи, моля ви те за сестра Радка. И цари колената й. Ето толкова много хора с болки в колената. Може би това е последствие от коронавируса. Махни това последствие. И цари колената на сестрите. И цари колената на братята. Амин. Прости греховете им, очисти ги от всяка неправда. Амин. Моля ти и цели ги. Моля ти помилвай ги. Моля ги ти, Господи, костите и ставите и цели на сестрата. Слава да бъде ви. Моля ви ти за Мария, развържи от този дявол, който е мъж. Мир и радост да има в дома й. Мир и радост да има в душата й. Мир и радост да има в тялото й. Амин. Сега.
Една патица виждам за мен. Патица. Нещо си става, има някакво вързване, тук има някакво мъжарско чувство, ще ти помоля. Господи, тия мъжарски ти, които са наричани нещо срещу сестра Радка, всичките тия наричани да се върнат на главите. Амин. А тя да бъде развързана и освободена. Амин. Това, с което се е вързвали, те да бъдат вързани. Амин. И предай телата им на умалмощаване, за да се спасат и техните души. Амин. А не е съвършено и развързано с води. Амин. Всяка клетва, заклинание, прокоба, пакетството. Амин. Тя да бъде здрава и царена в правите ни чувства. Амин. Казвай пак. За всичките, които ги болят колената ми, идва това. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите. Помпайте и ще ви се отвори, защото който иска получава, който търси намира, който хлопа ще му се отвори. Така че вярвайте в това. Да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи. Ето прочетах тия нужди на тия хора. Особено те молим и за Кристина на Розалия, която е в тежко състояние. Милост Божия. Молим и ти за Мара Пашова, която също е в тежко състояние. Милост Божия. Молим и ти за Ваня, която е в кома, развържи, освободи и цари, Господи. Молим и ти за брат Димчо, за пълно и царение и никакви остатъци от това коронавирус да нямат върху него. Молим и ти за Стефан, сина на починалата сестра Калинка от Балчик, който е в Германия. И цари сърцето му, кръвното му, моля те, укрепи го във вярата. Молим и ти за Емануил от Добрич, болен от шизофрения и безработни родители. Молим и ти, Господи, за Наско Десислава и Михаил, за пълно и царение на това дете. Молим и ти за Етел и Полина за деца. Молим и ти за Роси, Ганева, Елия и Полина, щитовидни жлези. Молим и ти за Иванка, болна от епилепсия и цари, освободи от епилепсията. Молим и ти за Димо, на Дима, баща е 82 годишен и цари го и премахни болките в кръста. Молим и ти за незрашните Теодора и Мариана. Господи, и цари тия момичета, отвори им очите. Очите им са недоразвити, те са седмачета, но ти можеш да продължиш развитието на очите им и те да прогледнат. Амин. И да прославят името ти. Амин. Молим ти за брат Йордан, Господи, има проблеми с говора. Господи, изцери го. Амин. И краката му, развържи краката му, Боже. Изцери брат Йордан, Господи, и прослави се в живота му. Благослови дъщерите му, съпругата му. Мир и радост дай в Твоя дом, Господи. Милост за Северина Георги и Калуян от Пазарджик. Милост за Ваня, бронхиална астма. Милост за сестра Вяра. Милост за Васил, Мария и Янка от Правец. Благослови ги и помилвай ги. Милост за брат Мариан да се свие раната и той да се изправи. Амин. Милост за Мариан, Господи, бронирай го срещу магиосниците. Амин. Милост за моя племенник Любослав, бронирай го срещу магиосниците. Амин. Господи, той, който е мазал вратата му, върни магиите на главата му, Любослав го защити и опази. Амин. Милост за Мирослав от Добрич, молим те, помилвай го. На командно дишане, спаси го! Милост за Мирослав Германия и цари кръста му, амин. И цари крака му, премахни болките. Амин. Милост за Антония, Господи, мултиплена склероза, лежи болна, парализирана. Чуй молитвите на майка и Виолета, чуй молитвите на църквата и помилвай я, Господи. Милост за Николай,
за Явор, за Давид, за Цветелина, Мартин, Йонка, Ели, Цветозар, Валентина, Бойка, Господи, цериги и промисли да срещнат подходящи партньори и да създадат здрави семейства. Молим и ти за съвършено изцерение на Нора, за изцерение да се нормализира желязото. Амин. Какво беше друго там? На кръвта, хемоглобина, краката й, отдолу я тръпнати краката и цери, нея и цери майка и цери целият дом. Амин. Молим и ти за Минко от Троян, също има проблеми с краката и цери краката му, Господи. Амин. Милост за Ваня и цери я и помилва я, Господи, спаси душата и цери тялото й. Молим и ти за сестра Ваня от Булина Ливада и цери я утре ще си спомни за починалия й съпруг. Брат Тома, Господи, нейната дъщеря също има проблеми. Сега те молим и души святи, мили, от глава на глава, от сърце на сърце, от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни, нека да мине силата на святия дух и да изцери всяка болест и всяка немощ. Благодаря ти, Господи, че ти изцери очите ми, ето чета без очила, а четех с 4 диопта очила. Благодаря ти, Господи, за очите, сега те моля и за ушите, и цари ушите ми, да мога и да чувам добре. Ето, няколко души ми предлагат да си взема апаратче, но аз те моля ти да ми пратиш едно невидимо апаратче, което да мине по канала на ухото и да стигне до ушния нерв и да регенерира всичко, за да мога да чувам добре моите брати и сестри. Слава да бъде на името ти. Моля ти, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай носогладки, изцерявай трахеи, изцерявай хранопроводи, изцерявай панкреаси, изцерявай стомаси, черва. Премахвай, Господи, възпаление на щитовидни жлези и изцерявай бели дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай черни дробове, изцерявай бъбреци, топявай песъци и камъни да се изхвърлят от бъбреците, нормализирай, премахвай възпаленията на бъбреци, на черни дробове и на други органи, изцерявай кости, стави, жили, мускули, кожа, изцерявай, Господи, простати жлези, изцерявай, молим и те, гръбначни, как се казва това, дископати, премахвай дископати, Господи, много хора се плакват в болки в кръста, премахвай болките в кръста и изцерявай братята и сестрите. И моля ти за всички усложнени от това коронавирус да се махат от телата ни, да се махат от душите ни, да се махат от духовете ни, да се махат от домовете ни, да се махат от църквите ни, в името на Исус. Слава да бъде на името ти. Изцерявай, Господи, и премахвай душевни заболявания. Милост за уния, които имат душевни проблеми. Пълна победа и пълна изцерение на душите ни, на духовете ни, на телата ни. Господи, благодарим и ти, че ни изцеряваш. Благодарим и ти, че ни посещаваш. Благодарим и ти, че ни милваш. Пази всички уния, които пътуват по пътищата от пътно транспорти, происшествия, аварии, катастрофи, които пътуват по море, които пътуват по въздуха. Пази ги живи и здрави. Благослови, Господи, всички наши управници и вразуми ги да не се карат, да не се мразят, да не се онеправдават.
а да се замислят, да заработят за доброто на Твоя народ. Вразуми ги, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молим и Те, благослови патриарха. Изцери белия му дроб. Изцери го, Ти знаеш от какво е болен. Помилвай, Господи, епископи, дякони, пастири, служители по църквите, клисари и други, които служат, учители, апостоли, проповедници. Благослави всички уния, благовестители, които разнасят благата вест между човеците, и Те молиме, отваряй ни врати за благовестие. Срещай ни с хора, които са отворени за благовестието. Срещай ни с хора, които трябва да чуят за Теб. Слава да бъде на името Ти. Молим и Те, Господи, за тия, които от екраните на телевизорите започнаха да говорят за Възкресение Христово, за Евангелието, Господи, мъдрост им давай. Не допускай да проповядват лъжливи учения, но да проповядват чистото и пълното Христово Евангелие. Слава да бъде на името Ти. Благодарим и Ти. Молим и Те, благослови домовете ни. Благослови родствениците ни. Благослови страната ни. Благослови народа ни. Давай ни дъжд на време. Благодарим и Ти, Господи, сега ще Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святого и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Един момент, Господи, издигам тия предмети пред Теб, за да бъдат осветени. Всичко в Божия храм се освещава от Оня, който го обитава. Амин. И Ти си тук, в този храм.
Ти обитаваш между Твоя народ. Ти освещаваш всичко, което предлагаме пред Теб. Тези осветени предмети, когато бъдат поставени върху телата на болните, да се разпръснат враговете на Господ Исус Христос от телата им, да напуснат телата им, да напуснат душите им, да напуснат духовете им, да напуснат домовете им и те да бъдат изцерени в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Се моли за зъбите на сестра Цеци. Александра, има дух на страх. Да, има дух на страх тук нещо. Да? Дух на страх. Страх. Да. Дух на страх. Когато тази помазани дреха бъде поставена в тялото на Александра, заповядвам ти да напуснеш тялото. Да напуснеш душата й, да напуснеш духа й, да напуснеш дома и леглото й и да отидеш там, където Бог ти е приел място. В името на Отца и Сина и Святия Дух помазвам тази дреха. Амин. А ще се помолим и за Тихомир. Ще се помолим, нека да кажа. Брат Петрец, да. Забравихме да се помолим за брат Георги, Жоро. Той беше тук отвън. Ала си отиде. И за сестра Теменушка. Да, ще се помолим. След малко ще се помолим. Да ти комираш. Айде да й помажете, да. Ако имате за Той също се казва Георги. Той е за Райна. Да. За Райна се сала с хвам. Да. Милост Господи, милост Господи, и цари и помилуй. Царя, как я вас и вас или не са ваши близко? И цари и помилуй. Вярваш? Да, да. Да, да. Да, да. Да се разпръснат върховете. Ама, творете клинч. Творете клинч. Да, може да ви да се помажа тази дрех? Сестра? Помаза ли? Добре. Казвайте и ще помолим и след това за брат Георги Теменушка, за Тихомир. Ще се помолим и за Тихомир, за брат Георги, за сестра Теменушка и ако има сестра Цецка, за зъбите. Значи, в началото на богослужението се спомена сестра Ева. Да. Тя са се часовят, нали знаеш? Тя са да, часовят. Да, да. Действа. Стефан. Палатка така, като в лагер, за момент е палатка. Степан да ходи често в планината. За двете незрящи момичета, първо виждам щипка, която се хващат кебапчета. Да. И след това виждам една стара наредени кебапчета. Грях. Това кое? За двете незрящи. Двете чада, деца, които още не могат да прогледнат родителите, има грях да се покаят. И за управниците ти първо ги благослови, после може да се, да се прогледа. Аз чувам, управници не са за благословение, а за вразумяване и покаяние. Аз не го приемам просто. Ами не са благословени. Ами те имат дух за благословение. Кото мисли, че управниците са някакви извънземни. Те са човеци като нас, грешни. Имат нужда от спасение, имат и нужда от благословение. Така че съжалявам, но не го приемам, че от Бога това, те не имат нужда от благословение. Съжалявам, че ти казвам, но трябва да говорим истина. Всички човеци имат нужда от благословение. Управници, неуправници, полицаи, доктори. Молите за такива, които имат нужда от съпруги или съпрузи. Аз във вторник имах едно видение за поне 10 младоженски двойки. Бог благославя женитбата
и благославя хората, които искат да се оженят или уважат, стига да бъдат постоянни в търсенето си и в молитвата. За Христина, във вторник пак така имах едно видение. Множество кучета са я наобиколили, обаче няма нападат, само са я обиколили. Така някой даже маха топашки. За незрящите, значи виждаме един електрически локомотив тръгва. И той има обикновено два фара долу и горе има голям прожектор. Е, тези фарове и прожектор светят много силно в тъмното, така дават светлина. Дай Боже да дойде светлина в тях. Амин. Амин. Другите видения аз по време на молитвата ги казах за тези, които са с болящи колена. Четете и 90-ти псалом, четете 22-ти псалом. 26-ти псалом, четете 72-ти псалом. Въобще всичките псалмисти ги четете. Голямо благословение са псалмите и притчите и други неща. Не спирайте да четете и Бог ще ви благослави. Бог да ви благослови и го бил. 22-ти, 26-ти. Има ли други? Брат Антуанет. Антуанет, не се кри, идвай тук. А, и за дрехите видях едно разпятие. За дрехите да гледат към кръста, към разпятието и да знаят, че за тях е пострадал Исус. А преди да говориш, абе питаха ми и забравих кои бяха три сестри, но едната беше Нора, Норчето. Помниш ли във вторник какво? За Норчето ли? Във вторник, какво беше? Сякаше с една кърпа на главата, раница и тояга ли нещо, но се изкача по... Кърпа. А за кой беше някаква лодка с... А за брат Панчо и за съпруга Виолета беше кану каяк, който нали, гребът към някаква яхта такава, бяла яхта. Отивате към големия кораб. Ама това знаеш какво значи? Голяма кораба е голяма църква. По-голяма отговор. Далече си от църква. Аз си спомням, че брат Тодор каза да внимават, защото кано бой да се наклони. Да, ама не се сещам, че беше за тех, а път 23 ми се обадиха, ама забравям и аз вече забравям. Трябва да ги записвам, ама трябва да ги записвам нещо на касетофони, да им ги пускам Бобка да се чуе. Така, давай сега. Сестра Виолета в началото на молитвата. Нали Виолета си казваш, която е отрая болна? Да, Панкреас. А миналия път имаше ли за Виолета нещо? Не знам, забравя се. Май не. Допълни салюти, дето ги казах, и корабчето с капитана. Това е за Виолета тук. За Виолета, нали, за тази жена, която си тръгна, аз си го казах вече. Това е другата, това е Елена. Да, на Елена аз си го казах видението. То беше от една помпа от земята, как... Нали знаеш помпите, които от земята вода? За помпата за и за тази, която се тръгна е. Пловди? Да. Тук? Елена, за Елена вече, да. А другата жена, Виолета, е едно коте, което си играе с топка от тези, които се правят конците, с които плетат. Котка си играе с него и след това явно като състезател, който дига не купа, а някакъв венец такъв от нещо. Победа. А, да. Победа. Дай Боже. За сестра. Ами добре е тия видения да ги казва Иво, защото аз не мога да ги запомня и ми питат, имаш ли за мен видения. Аз не помня.
Така, за детска, имаш ли нещо за друг някой? За сестрата на Испания, която се бара. Глава на кон, обаче сякаш тялото не се вижда, се вижда опашка на бик. Като друга. Нали, конска глава, пък опашка на бик, нещо, не знам. Друго животно. За Цветанка, сестра Цецка е Цветанка ли, една ламарина, която сякаш се огъва ту на едната, ту на другата страна и издава звук. Звук. Нещо такова. Ламарина, не знам смущение. Пукат ли ти костите и ставите по гърба? Или нещо... Не трябва да се огъваш, трябва по-внимателно. Вече връзнатите хора казват да внимават гимнастиката. Защото младежите се убиват, вие знаете тия. Художествена гимнастика са като от пластелин. Така се убиват, ама ние трябва внимателно. Защото малко, ако пресилим и там гърбначния стоп и може да се получи наранява. За Радка. Да, един индианец, който сякаш с таки нови дрехи, някакви индиански дрехи и с едни като кости или какво е там. Някакво, има ли за внука някакви индиански истории? Какво да има? За внука ти някакви индиански книги. Ти купува лък с стрела. Ето. Лъкове има, да, лък има. Не, не се сеща. Имаме енциклопедии, деца. Ами огледайте си къщата, вижте там, защото индианците са идолопоклонници, те, нали знаете, вярват в слънцето и се кланят на слънцето. Та нема нещо на Петър Дънов. Всичко сте очистили. А, не сме всичко. Кон е благородно. Не сме всичко очистили. Пика и тук не е лошо, и Бог е създал с други предназначения, не знам. Да, добре. Добре, аз ги забравих другите, но за теб имаше колибри, което е смуче от едно от цветата, колкото там ние. Да, там гименичките. Да, и смуче от цветата, колибрито. Нали за ушите, като се моли? Какво помагаш? Ушите, като се молише за твоите уши. Да. Аз преди съм си го мислил това и съм казал, нали, Господи, защо ме изцелиш брат Петър, като отчете словото да вижда по-добре за очите. Но не знам тогава какво ми се даде, явно нещо, което да се въоръжава, нали, какво беше съм забравил. Но ето след време Бог ти изцели, нали. Ние си казваме, ма защо, нали, някой служител, защо Бог не го изцели от това да може да вижда да прави. Но сега едно колибри, което смучи сок от цветето. Колиби, малко птиче. Да, нещо такова. Еми да бъда сигурно като това... Като това върче да смуча само сок от цветето, да не взимам боклуците. Да. Или като пчелите, те взимат само нектар, не едат шума. За политиците имаше пак една така катедра и някой се беше качил политик зад катедрата и отваря нещо като приличаше на календар, годишен календар. Да. И го разлиства, нали? Така разлиства и сякаш го остави и след това взе и отвори Библията и така се зачуди, нали? За дрехите да си ушият нови дрехи, да вземат дрехи от Господ Исус Христос. Нова бяла премена. Кажи и брат Тодор. Втората молитва на сестра Радка, да? Здравето й, е слон. Обаче хобота му преминава в друг нос, не е хобот, а като подобен на човешки. Слона, чувал съм, че слона много помни, но от друга страна
има едно лошо качество, защото бил злопаметен. Злопаметен, помнял и злото. И може да мине години, да мине и некой, който го ударил или му направил зло, може да отиде и да му бутне къщата. Така че огледай се дали помниш злото. Защото свети Йоан Кръстатки казва, че печата на Антихриста се казва злопаметство. И дяволът държи покорни хората в помнението на злото. Той човек ми направи това, он ми направи, он ми каза това, това па ми каза един квост. И когато ние ги помним тия работи, в нас идва духа на Антихриста. И той ни учи какво. Вместо да кажем, Господи, той ми направи това и това, но аз от сърце го прощавам, моля ти и ти да му простиш. За да бъдем в мир с човеците. Иначе се намираме във война. И задачата на дявола е да бъдем във война с хората. Да. Защото той е такъв, он е инакъв. Има ли свят? Брат Христо пита за тия съвършени. Някой от вас съвършен ли? Не. Не. Затова ние трябва да прощаваме на хората техните прегрешения и това, което срещу нас са съгрешили, да им простим и да се молим и за тях. Да не ви да има някой човек, който да ти направи голямо зло. Ти не си била виновна. Обаче, той те, аз съм ви казал и го повтарям за тия, които не са чули. Без никаква вина ми вика един човек, Димитър, на село и каза, Петър, ти що си бил моя син Иван? Абе, аз не съм докоснал Иван, бе. Абе, не съм го бил, не е верно. И като му даря един пестик тук и ми разби зъбите. И аз казах на баща ми, той каза, а, си разправям аз с вас, долу се кара се. Сигурно съм ги бил, вика, бе, не съм го бил. И никой не ми вера, че не съм го бил. И викам, това е голяма неправда. И отивам при него и му казвам, Димитре, пай Димитре, ти си на 90 години, това беше преди 10 години. Дай да се оправиме, защото много скоро и ти и аз може да застанем пред Божия престол и той ще ни пита, ти защо удари това дете, когато той не е бил сина ти. А, той викна там родата ми, елате тук, плавеница. Е, това беше ударил. Вика, Войчо ви, ама аз като шибнах един писник, вики му разбих зъби. Абе, не съм го ударил, бе. Отивам, викам Иван. Иване, ела кажи на баща ти. Ела кажи на баща ти, че не съм те бил, бе. Той да се убеди, че аз не съм те докоснал. Некога бил ли съм? Не си ми бил, бе. Абе, ела да му кажа. А, глупости, детски работи се занимава. Наскоро след този разговор и бащата и сина починах. И двамата си отидах. И тогава Господ на сън ме попита. Ти били Нено? Бих. А Гошо били го? Бих. А бащи ти биха ли те? Не са те били. Не, не са ме били Господ. Бащата на Иван те наби заради Гошо и Нено. И аз му простих. Иначе не може да. Откъде на аз не съм го бил? Бият ме без да съм виновен. И казвам, Господи, благодаря ти, прощавам му на Димитър, прощавам на Иван, че излагал баща си, прощавам на Димитър, че ме удари и ми разби зъби. И съм свободен. Иначе цял живот и към този човек, защо ме би като век не видя. И има ли такива случаи в живота? Да, верно е. Ти си невинен. Ама свети Ефрем Сирин казва, Господи, ти нали знаеш, че аз съм невин? Да. Аз не съм вземал тия овци, а ме вкараха в затвора за откраднати овци. Да. Верно е. Е време. Ти не си откраднал овците. Ама сега в затвора не си за овците, а ти си за кравата. Когато беше младеж, отвърза кравата на едни хора, пусная тя отиде в пустината, изядоха овците и сега си в затвора за кравата. И аз казвам, о, Господи, никога няма да казвам повече, че съм невинен. Никога! Защото има защо. И така, милинския, колко пъти... За да има защо, има защо. За да има нещо, има нещо. Добре, други видени откровения. Здравейте, не, искам, да, кажи. Искам, защото сега като идвах насам на Плиска, като се качих на рейса и с мен
имаше хора, които да се качват. Обаче, нещо правят, нещо викат, нещо се гори, нещо става самотопа. И ние гледаме, а рейса чака. Не мога да разбера, те са до гумата хората. И изведнъж след това се качва едно момиче младо с една жена и държи един портофел. Това е моя. И вика, ето, а тя е видяла две момичета, много хубави. Вика, ти вземаха, бръкнаха ти ръкавчанците и ти вземаха е този портофел. И вънка те не го дава, тя е съборила на земята и вика. И взима портофел. И вика, бе, как ми излезе от чантата? А тя вика, не, аз видях като ти бръкнаха ръкавчанците. Ама те търсят портмонето, сестро. Ама те са го вземали. Ай, портмонето са вземали. Те са вземали портмонето, а момичето, това момиче младото ги натиска и всичките други, бъде на жената, аз се видях, аз се видях. И носи фрейс и вика, виж, и аз вика, моля, това е моят портмонето. Благодаря на Бога, защото това ми е за четвърти път да ме крадат. И като отидах, преди да си вазат други документи, и ми казаха, ако още веднъж се случи да те открадна 300 лева глоба, защо така не съм? Документите. Ето, документите струват 300 лева. Не портмонето. Абе, държете си, държте си чантите пред вас. Държте си чантите, не на гърба, пред вас си държте. Да може, ако посегне да видиш, че бърка. Кажи, Лъжи. Преди ме болеше пръста на крака, представих нуждата тук и вкъщи се молих и благодаря на Бога, не ме боли пръста. Слава на Бога! Панчо, слушаме ли Битъл? Ако слушаме такава музика, затова ли боли кръста с тебе? Да, кажи. Всички брати и сестри имат поздрави от брат Юрий Илиев. Благодаря. Благодаря. Бог да го благослови и него и там. Сестра Мария. Искам да благодаря на Бога за вчера. Попадих до едно място. Ние не ни прозорци. Стъпих на стълбичката и тя вместо да се отвори, да я изчакам. Тя се сгъна обратно. Аз вече бях на третото стъпало. Как стана, не знам. От устата само ми излезе. Благодаря ти, Господи, благодаря ти, Господи. Политме, успях да скоча. И само дясното лявото коляно на капачката малко и той изчезна. Бога да реже за момента. Но ме обази Господ, че ако бях паднала, какво щеше да стане, нямам представа просто. Благодаря много на Бога. Е, да не се оплоди стълбата до край, гъна се и аз. Да се помолим за Тихомир. Какъв е проблем? Баща му на Тихомир от няколко дни никаква сила няма, има болки по стомаха и тук като натравене такова. Като не ще натравя. Да се храни, не ще гади му се. Това е за него, така ли? За бащата на Тихомир. Бащата, казва да. Казва се Георги. Георги. Да. За Цецка, за зъбите. А за още някой беше? Кой бехме забравили? Жоро и те Менушка. Да. И Виктор. Виктор за Бубрека. Ама тук го четахме, бе. За Виктор си молихме. Да, молихме се за Виктор, но не се молихме за този, бе, на... За Крум ли? Крум. Добре ли? По-добре. Айде. Господи, молим те за тия хора. Първо за сестра Цецка и цари зъбите й. Моля те, възстанови всичко. Ето тя е била медицинска сестра при зъболекар, а сега нейните зъби също трябва да бъдат поправени. Моля те за, ако трябва да се правят там мостове, корони, протези, всичко да бъде точно. Амин. И тя да може да се храни спокойно и да може да употребява зъбите за нейно здраве. Амин. Молим ти за бащата на Тихомир, който е възрастен и той има проблеми, има болки. Ние те молим и този човек да го докоснеш, да го благословиш, амин, да го изцериш, да спасиш душата му и да изцериш тялото му. Амин.
Молим ти за пълно изцеление на брат Георги Тодоров. Смири се над него. Ние ти благодарим, че той се възстановява, че може да идва на църква, но за пълно изцеление на крака и ръката му. Ето той се движи с този крак, ръката му се възстановява, но да бъде съвършено възстановена, за да може да си работи спокойно. Молим ти за сестра Теменушка, на брат Георги, съвършено здраве и дай. Народа казва, болен ли си бил или болен си бил. Благослови и децата им. Господи, помилвай ги. Благослови Петя да повярва и цели окото и коляното им. Молим ти сега и за Теменушка и брат Панталей. И цели гръбнака му. И цари и Теменушка съвършено и царени, а главата и съвършено и царея на духа, душата и, телата им. Благослови и сина им Христо, пази го от лоши приятели, пази го да не се отклони нито на ляво, нито на дясно. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С църквата на Господ Исус на това място, Амин. В град София, Амин. В България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Теменушка, едно бяло пиленце калве на зелена мора. На зелена мора? Да, бяло пиленце калве. Храни! Зебрудо на Тихомир. Виждам брата на Тихомир. Моли ви, запазете тишина. Виждам като на икона някакъв със светия, брате. Ама не мога да разпознава към светия. Вижда икона на светия. Виждам като не е икона, а като на икона, така светия го виждам пред мен, така, обаче не мога да спознава коля. Не може, да. Свети Георги. Ми може. Не, беше това ли? С брада. А? С брада. А, с брада. Добре. Имаше орел отгоре. Ами до нови срещи.